da se ispravi koraba trgva. Преди това сестрата е сънувала един сън за едно езеро или море, където вижда един куп риби, после малки риби, тук там по една рибка. Обаче се оказва, че тия риби са без глави и без перки. Това са християни без Христос. Бог ни предупреждава, че ще има такива църкви, християни без Христос. Явно това са мъртви риби. Да внимаваме и ние какви християни сме, къде отиваме. Може би това е някакво общество, ще срещнеш може би такива хора или такова общество, ще ги посетиш, които говорят за добро, за милосърдие, за социални помощи, но Исус Христос го няма. Не е Христовата църква. Това е всичко друго, но не е Христова църква. Исус трябва да бъде начело в живота ни. Господи Исусе, събрали сме в Твоето име и Те молиме никога това да не се случи с нас, да бъдем християни без Теб. Ние Те молим и Ти да бъдеш глава на това събрание, да бъдеш глава на домовете ни, да бъдеш глава на живота ни. Господи, колкото и да сме лоши християни, никога не трябва да се делим от Теб и никога да не се срамуваме да се наричаме християни. Затова Те молим, ето сега изповядваме, че нашата надежда, смисъла и съдържанието на нашия живот е вярата в Господ Исус Христос. Амин. И затова Те молим, Господи Исусе, ела на нашето събрание. Алелуя. Ела на нашето събрание и ръководи това събрание. И дай ни Твоята благодат за говорене, за слушане, за молитва, за голене на нечестивите духове. Защото без Твоята благодат виждаме, че не само, че не се получава, но и резултатът е обратен. Когато Теб Те няма, когато човекът тръгва на своя глава да върши нещо и нищо не се получава. Ние Те молим и за тия хора, които са пострадали, Майя и другите, които са пострадали поради това, че без да им е дадена власт са тръгнали да развързват и освобождават насилвани от дявола, които не са вярващи, нито родителите им, нито близките им са християни и вярващи и така. Тя е отишла на чужда територия и такива братя и сестри отиват на чужда територия и биват пленявани и поробвани. Молим и Ти за такива човечи да им помогнеш. Помогни, Господи, на тия люди, помогни им да се събудят, да се опомнят и да бъдат развързани и освободени. Молим и Ти за тежко измъчваните поради тая причина, насилвани от лукавия, молим и Ти за Румяна да я докоснеш, да я благословиш, да я развърш, да я освободиш, за да бъде освободен и сина й. Чрез нейната вяра да бъде развързан и сина й. Молим и Ти за сестра Розалия и нейният дом да настане мир и спокойствие. Молим и Ти за дома на брат Иван да настане мир и спокойствие. Молим и Ти за дома на сестра Цветанка. Николай, Господи, срещни го, вразуми го, опомни го да се вразуми, помилвай го, Господи, смили се за тия хора. Молим и Те, Господи, за всички ония, които са насилвани от лукавия, стават все повече и повече, както в страната ни, така и по целия свят и това е белегът, че Твоето пришествие наближава. Господи, молим и Те да опази страната ни, народа ни, града ни, в който живееме, от катастрофални природни бедствия. Молим и Те, опази небето на България, опази земята на България, опази Твоите чада, Господи, които ги насилват в работата, опази ги от началници, антихристи,
атеисти, безбожници, развратници, които обилнеят, когато станат началници, ние те молиме, Господи, за Твоята директна намеса в училището, в работните места, защити Твоите чада и Твоя народ. Молиме те за подобни събрания тази вечер, в този град и в цялата ни страна, където ще се призовава Божието име. Господи, присъствай с Твоята сила и с Твоето помазание. Молиме те, Душе Святи, смили се за Твоя народ. Молиме те за Йордан, развържи краката му и езика му. Молиме те и за другия Йордан в Пещера. Изцери краката му, Господи, да може и също и устата му да се храни нормално. Молиме те, Господи, за всички тия люди, които са ни поръчали, да се молим и за тях. Ти ги знаеш преди пелешките да постъпат тук. Докосни ги, развържи ги, освободи ги. Господи, благослови това наше събрание да ти бъде угодно пред теб и да бъде спасително за нас и за домовете ни и за родовете ни. Молим те за нашите поплът роднини, докосни ги, развържи ги, освободи ги. Молим те за Петя, привлечи я към себе си, говори на сън, в нощно видение, промени сърцето й. Докосни я, докосни сърцето и Твоя мир, Господи, да промени и ума й. Молим те, Господи, за брат Петър, който е парализиран, докосни краката му и цери го, помилвай го. Молим те за Роберт и сестра Ана, молим те за Станка и нейния дом, молим те за всички домове, благословени, помилвени, и молим те за страх Христина, дай съвършено здраве, за Тодор, за Виктор, молим те за Любомила, дай мир и радост в душата й, благослови целия й дом, слава да бъде името ти. Господи, в Твоите ръце се оставяме, помилвай ни. Молим те за брат Пламен, разреши проблемите му във Франция, има проблеми там във Франция с неговото гражданство или временно пребиваване, не знам какво, но има проблеми и затова те молиме. Помогни му да намери благоволение пред френските власти и да уреди въпросите си. Благослови и майка му, на която е паднало кръвното налягане, възстанови я отново, Господи. Мир дай в душата и благослови брат Христос, неговите проблеми и 7 области. Разреши проблемите му. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни сега в това събрание. Поклон на името ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Значи, когато се молеше Бог да бъде в събранието, един диригент с черен костюм седи на диригентското място. О, добре, някой черен да се опитва да ти ръководи. А за Петя, има едно малко момиченце със светло облекло, светла коса и две пиричици, вързани с панделки, две пиричици. Абе тя си има вяра, ама още на първото стъпало. Не се е на цели. Тази малка ви сестра, за я се може за някаква друга сестра, за не прави. Това е тая райна си най.
Thank you.
Иерусалима да дигаш жирото. Мирувай, пред Бога се стои мирно и тихо. Просто те задавам да хлобявам. Извинявайте много. Няма да проблясам. Там, където скачат и тропат, може да ходиш. Тук не. Тук ще мируваш. Да. Какво казва тук тази песен? Наистина е Бог канара моя. През тежки дни, през изпитни. Какво означава? Ами означава, че християните ще минаваме през тежки дни и през изпитни. Това е положение. Минаваме през тежки дни и през изпитни. Ония, които са в царските палати и ходят с меки дрехи, казва Господ, какво става с тях? Те тук се утешават, радват се на живота, а после цяла вечност, знаете какво каза там на богаташа. Синко, Авраам, ти се утешаваше, а Лазар се мъчи. Сега пък той се утешава, а пък ти се мъчи. Така че това е християните, съдбата не е такава. Сега се обади една жена от Гърция, Дора, ще се молим и за нея. Детето явно нещо не е добре, болно е, има психически отклонения, нещо и тя. В незнанието жена е тръгнала по брачки, гледачки, екстрасенци и сънува някакъв сън, че вижда пред себе си три пътя. Единият път иде дим и пушек, от другия път иде огън, от третия път наводнение и вода. Това са пътищата, по които тя е вървяла и търсила спасение на детето си. Влезте през тесните врата. Исус казва, защото, повтарям го това и ще го повтарям, защото масово се говори по вълните, вратата на небето отворена, заповядайте, влизайте, не бойте се. Обаче Исус казва, стеснен е пътя, който води в живота и тесна е вратата, през която се преминава. И малцина намират този път. Ето, вие сте малцина, които сте го намерили този път. Малцина го намират. Хората не искат да чуят. И мнозина ще искат да влезнат през тесната врата, но не ще могат. Това са думи на Исус. А ние от Авони, не се бойте, влизайте, вратата е широко отворена, заповядайте. Мнозина ще искат да влезнат и няма да могат да влезнат. Това е предупреждението на Исус, не е мое предупреждение. Затова бягайте от тия пътища. Дим, какъв е този дим? Измами и лъжи в света. Измами и лъжи, огън, окултните престъпления, трупат окултни престъпления, наводненията, къде е, какво идва наводнението? Думи, които са от този свят, които заливат света и го давят, за да не може да се опомни и да поеме въздух и да погледне към небето. А има един стеснен път и слава на Бога, че Господ ни го показва, че такива моменти на скърби, на болести, на страдания, при мен е така, не знам как е при вас, но като дойде някаква скърб, някакво утеснение, веднага тичам при Бог. А когато всичко ми е наред, тогава се помоля 5-10 минути, нали, навика да се моля, а когато имам проблем, тогава се моля по-усърно. Така, а не може ли да се молим по-усърдно, да не имаме проблем? Може, обаче има един дух на мързел, който казва, я виж леглото как е готово, легай си там да си спинкаш, па друг път ще се молиш, утре ще се молиш. Утре казваш до вечера, сутринта и така. Ако се молехме малко повече, както Исус каза на апостол Петър, Петре, не можа ли поне един час да стоиш на молитва? И ако всеки един от нас поне един час стои на молитва на ден, нещата ще бъдат променени. Нещата ще се променят. Сега казах на Стра Марта, че два пъти
се е казало, брат Христо, покаяние, покаяние, тя не го признава, вика, ние сме се покаяли. Аз търса, понеже Димчо ви пита, покажи ми един покаян човек. Покаяние значи променен човек. Един човек, който е бил пияница и след това е станал трезър. Един, който е пушен и след това не пуши. Един, който е бил наркоман, нали? И след това не е наркоман. Не, ето сестра Цветанка казва, че тя е един такъв човек. Пушеше? Да. Браво. И пиеш. И пиеше. Браво. И не пиеш, не пуши. Ето го един човек променен. Господ го промени. Слава Бога. Познавате ли един наркоман? Ние го познаваме. Илия. Брат Илия. Променен ли е? Променен е. Значи може. Значи може. Ама това са покаяни, които се променили. Ако не са се променили, са фалшиви християни, както сестрата ги видяла без глави. Риби без глави плуват. Без глави риби, това са християни без Христос. Това е задачата на антихриста. Да направи църквата без Христос. И за съжаление успяват в България, ние виждаме църкви, манастири, които се превръщат в музей. Музей. Това е задачата. Да не бъде това с Боли на Ливада. Никога църквата на Боли на Ливада да не стане музей. А тук да се раждат души, да се спасяват души, да се изпълват с силата на Святия Дух. Това да става тук на това място. Кажете една песен. 593. 6. 6. 6. 6. 5. 3. 5. 693. 593. 693. 693. Слава Богу!
небесна. Радост моя, Иисусе мой, мечта. Мене призна и там, той за тебя. Дыхать не тишина, помнится, как тогда. Радост моя, Иисусе мой, мечта. Да се чудят как Исус може да ни бъде баща. Исус ни е духовен баща. Вие знаете, че Той каза никого да не наричаме отец. И тук протестантите негодуват, когато някой каже на някой свещеник отец Иван и отец Драган. Ако той е свещеник е духовен, баща и наставник на този човек, да, може да го наречеш духовен отец. Но, за съжаление, последно време виждаме, че почти няма такива духовни бащи. А нашия духовен баща, истинския ни духовен баща е Исус. И мен са ми питали, брат Петре, кой е твой духовен баща? Кой е духовен отец? И аз казвам, Исус е как така Исус? Ами Исус? Ама ти чрез кой човек повярва? Ами чрез Исус. А как така чрез? Еми чрез Него повярва. Добре де, кой ти благовества? Защото в евангелския свят има една такава измама, че който е благовествал на некој, той му е духовен отец, той му е духовен баща. Обаче не става с едно благовестие. На вас само един човек ли ви е благовествал? Един да стане и да каже, един ми благовества и аз повярвам. Бог ни води предин, при втори, чрез обстоятелства, премеждия, сънища, откровения, видения и накрая какво става? Ние се предаваме. И викаме, Господи! И тогава се раждаме чрез името на Господ Исус Христос. Ама нали Бог Отец ни е баща? Как така Исус ни е баща? Да, Бог Отец е баща на всички и на всичко. Но на християните баща е Христос. На християните главата е Христос. Христос на семейството главата е кой? Мъжа. Мъжа. И той е бащата на това семейство. Така че не се притеснявайте от това, че Исус е мой. Защото хората си представят, че Исус е на 30 години, толкова колко ние го знаем от филмите. Той е един младеж там на 20-25 години. А сега съм на 80, па той на 20, па как че ми е баща? Ме баща ми е. Защото пише апостола, стария по дни, преди Авраам, аз съм. И сега вчера намерих една книга, абе всеки пише кой какво си иска, понеже юдеите казали на Исус, 50 години още немаш, а Авраам ли си видял? А той му говори, преди да е Авраам, аз съм. Така ли е? Така е, преди Авраам, той. И сега той автор, специалист, казва, значи Исус е не е бил на 33 години, а е бил на около 43. Защото Авраам още, те му казват, нали, още нямаш 50, ти си на 40, а къде? И изопачават писанията. Не е бил на 33, а бил на 43. Айде печката, замина. Тая хубава книга замина. Ето такива книги ни се потвърлят и ние ставаме, какво ставаме, риби без глави. Затова внимавайте какво четете. Откъдето и да идва, проверявайте. Сравнявайте го с Божието Слово. Не се ли покрива с това Божие Слово, хвърли в печката и го гори. Нищо, че пише вътре за Бог и за Исус. И така, разбрахме ли се, Исус е баща на цялото християнство.
Той е нашия баща, нашия. Така че не се притеснявайте, Исус е мой баща. Той се грижи за нас, Той ни пази, Той ни помага. Добре, друга песен. 355. Нищо не чува. 555. Алилуя. Седам. С купнеж. Купнеж дълбок и пламена надежда. Се изпълни при Исуса, щом се спря. На кръста аз намерих пълна проса. И с небе отворено над мен видях. Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. И аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Сега намерих аз
вас намерих истинското счастье. С радостью, кто из вас, аллилуйя, кому раздава всички свои дарми и духовни, и вода светлый. Всеки день ми дава много нови думи, да го хвалим на небесния език. Исцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Милостта за теб ще свърши, много бързо идва там на болонос. Обърни се още днес и към Исуса, и на той сте месен плясък и със Бог. И вселени е Исусовите рани, намерих истинското щастие. Странлив е пътя, по който християнина върви. Него следвам аз по тоя път странлив. Широкият път води в погибел. Широкият път е пътя на удоволствието. И ние сме свидетели, аз съм свидетел на много християни, които се отклониха, тръгнаха по пътя на удоволствията и катастрофираха и се и погинаха направо, директно. Пътя е трънлив. Имах два сънища. Единият сън беше, че съм на една поляна долу към Арци и от върх Габара надолу слизат хора, една редица от по 5-6 души. И тая редица върви от върха, стига в полето, нагазва до колене, до кръста, до гушата и заминава и се дави. Всички беха облечени в сиви дрехи, лицата им беха сиви като стомана. Аз ги дърпах и виках: ей хора, не виждате ли къде отивате бе? Идвате от светлината и отивате в тъмнината. Но никой не ми обръщаше внимание. Тогава видях перпендикулярно на този път една пътека, която беше обрасла с тръни и камъни. И някой ми каза: виждаш ли тая пътека? А аз виках на хората: върнете се назад към живота. А гласа каза: назад няма да стигнат в живота. По тая пътека се отива в живота. И тая пътека водеше към манастирчето Света Троица. Тоест, там, Света Троица, там е живота. И аз тръгнах по тая пътека. След това видях друг сън, че се намирам на един троен кръстопът. Три пътища. Един е върви надясно, другия налево. Пред мене една пътека обраснала с търни и камъни. Надясно пътя беше асфалтиран. Наляво пътя беше нагорен, но не беше асфалтиран. И аз застанах там на кръстопътя. И много хора вървеха надолу по този асфалтиран път и долу се виждаше дим, мрак и огън. Наляво пътя също вървеха доста хора и вървеха нагоре и се изкачваха и правеха някакви усилия. Но аз тръгнах по пътя, който беше право пред мен, който беше обрасъл в търни и в камъни и будили. Щом направих две крачки, срещу мене духна страхотен вятър, който искаше да ме върне обратно. Но аз се завъртях с гръб, наведох се и чаках да свърши вятъра. Духа, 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 духа и спря.
И пак се обърнах. И когато се обърнах, видях, че пред мене върви някакъв човек. И аз тръгнах по стъпките му. Пътя ставаше, отначало беше равен, след това започва да става по-стървен, по-стървен, по-стървен и накрая стана вертикал. И трябваше да се катера на ръце. И така, моя водач се изкачи там на една площадка и аз му казвам отдолу, не мога повече. А той казва, а пък аз знам, че можеш. Аз знам, че можеш. И продължих на мускули, нагоре, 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 изкачих си, седнах на площадката. Той ме гледаше сериозно и казва, сега малко почивка и после продължавам. Но докато седех така, вляво от нас се видя некви дворци, които беха опушени, изгорели, явно изгорели от огъня. И аз го попитах, какви са тия дворци? Ами Бог беше ги приготвил за неговите синове, но те се оказаха непослушни и затова ги предаде на огън. Запомнете думата. Непослушни! Това е проблема на днешното човечество. Непослушно човечество. Кои беха тия, които отидаха надясно? Хората, които търсят удоволствията. Те рано или късно, след удоволствията, ще се събудят в дим, огън и жупел. Тия, които отидаха наляво, беха ония, които беха се отклонили в фанатизма. Те читаха, че със своя усилия ще стигнат до върха и ще наследат дворците, обаче Бог ги предаде на огън. Фанатизма. Ние сме и нема други. Ние сме най-правени. Ние знаем. Ние всичко знаем. А тия, които върват след стъпките на Исус, трябва да минат през трудности. Не може без трудности. В живота ни ще дойдат изпитания. Ще дойдат съблазни. Трябва да се научим и да казваме не и не знам. Един такъв светия от Светогорец казва, ако човеците се научиха по-често да казват не и не знам, щеха да си спестят много неприятности. Много. И ние знаеме колко хора попадат под ударите на съблазните изкушенията поради неудобство. Неудобство да кажеш не. Неудобство. Айде на здраве! Ама аз не пия. Ами ти не ме обичаш, ти не ме уважаваш, днеска ми е рожден ден, днеска ми е имен ден. И ти нема ли сега да пинеш една водка с мене, нема ли да пинеш една чашка и ти от неудобство ви, добре, айде ще пия една чашка. Днеска една чашка, утре една чашка и после дойде ти и на тебе рожден ден, дойде ти и на тебе имен ден и какво да правиш? Треби ти да почерпиш. Дето са те черпили и ти трябва да ги черпиш. Неудобство. Кого ще пееме? 598. 598. Аз пък отворих точно на нея. 598. Минават дните. Ти се луташ за мина, сърцето ти е самота. И да си малко хорна топлина, не бей такова, не плачи, сълзите ти. Yeah.
Кой номер беше? 491. Кой? 491. 491. Браво, не Кривот облаки, вспомните, что Господь тебе дарил, и ты видишь, сколько облака тебе бил. Милости ты, Божий, припомни, сиди полно повтори, припомни сим. Повторил, и ты видишь, сколько благом тебе бил. Тишка скрипли твоя та душа гнетит, или земля грижа мягко те смутит. Милости ты, Божий, вспомняй си тога, и с него воспалишь ты во волнице. Милости ты, Божий, припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, что это вторил, и ты видишь, сколько плакам тебе пил. Небесные сокровища, всяка твоя нужда, Господь, все снабди. Само тихо уповай на Него ты. Милости ты, Божий, припомни, сиди по-отделно повтори. Сколько плакам тебе пил. Ободри се духом, гледай на Христа. С Божья сила побеждавай дух страха. Памята си милости те попази. Дай от рада ще намериш пътя си. Милости те, Божи, припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, что это вторил, и ще видишь.
високо плака тебе, всяка твоя нужда Господ ще снабди. Но само тихо уповай на Него ти. Е, това е тайна. Защото много хора ми се обаждат и казват: брат Петре, имам нужди проблеми и му заповядам на поглъщателя да се маха от живота ми, но той не се маха. А защо не се маха? Ми, защото не уповаваш на Бог. Тихо уповай на Бога и ще видиш. И ще видиш, че Той е победител, а не ти. Защото като кажа, аз заповядах, аз направих, аз изгоних. Майя тук ли е? Дойде ли Майя? Нема я Майя. Една сестра се обади и казва, много е зле, защото при Люси е била там, нали, в тия, как се казвахте там, Маре, как се? Лютераните. Лютераните, кръстена със Святия Дух и почва да гони духове. И сега е в страшно тежко състояние, само пъшка и вика, нападнали се ме, мъчат ме денонощно. Ма сестро, ти, кой ти каза да гониш духове? Ма нали пише там Библията този Марко? А повярвайте, ще изгонат бесове. А той има как да се гонат, не е така. Ти си попаднала в територията на врага. И някакъв дух и говорил, и само и показвал хора, които са обладани, тя гони духовете и тия духове върху нея и казва, не знам какво, не може, целото семейство вече го съсипах и мъжа ми, и сина ми, и снаха ми, и внука, всичко е съсипано от моите неразумни дела. И аз ви питам сега, има ли предупреждение за гоненето на духове, че това става, когато на човека е дадена власт, а не когато той иска? Има ли такова предупреждение в Библията? Да. Марето? Да, да, да. Има го. Къде? Има. Всеки не може да гони. Ама некои да каже, къде го... Синовете на Скева. Синовете на Скева. Какво направиха синовете на Скева? Заклинатели. В името на Исус, когато Павел проповядва. И какво стана? Скочи демонизиране на 7 души са, не един, 7. Наби ги, наранени, разсъблечи ги голи и станаха заразил. И нашите сестри особено бързо се запалват и почват да гонат. Гонат налево и надей. Оле, какво стана с мен? Отиваш на чужда територия. Казвал съм го много пъти тук за един, който казал на фронта: другарю командир, хванах пленник. Ми доведи го, де, да го доведа, ама не ме пуска ми. Кой е хванат? Пленника ли е хванат или той е хванат? Не ме пуска, как да го доведа? Затова внимавайте, ние се молиме за тая сестра Майя в много окаяно състояние. Вика, аз се запалих, кръстена със Святия Дух, слава на Бога. И нека влажлив дух почва да я лъже. Сервира имена на демонизирани и тя ги гони духовете и сега тия духове върху нея. Аз се надявам, че ще дойде тук да се молиме да я освободи Господ, ама как ще стане освобождаването, ако тя не се свещи и не се опомни. Мари, ти... Понеже каза, че... Моля? Понеже говореше за Люси, специално Люси я предупреди, тя сега в първата любов, в първа ревност, да, да внимава. Не може да гониш от хора, които не вярват. Ще се обърна срещу тебе. Трябва да се затворя. Ето резултата. Ето го резултат. Иначе нападаме и това са резултатите. Съблазни. Имаше един случай, когато брат Димитър каза тук, че тук го е нападнал някакъв дух. Той е гонил от човек, който сигурно не вярва. А Патрико също закъса. Там е ходил при тия болните в психиатрията. Разберете го и го запомнете. Ето сестрата иска да гоним от нейния внук. Ели родителите, ели самия човек трябва да дойде и да иска да бъде освободен. Обикновено отговор е, те не разбират. Разбират, че ги мъчи нещо. Разбират.
И много лесно разбират, като ги накарате да повторят това изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах и в Неговите рани аз съм изцерен. И той не може да го повтори. И тогава го питаш, защо не можеш? Ами некои ми пречи. Е това, дето ти пречи, той те мъчи. И ти имаш нужда от освобождение. Искаш ли да бъдеш освободен? Разберете го това и го запомнете един път за винаги. Исус Христос, на когото е дадена всяка власт на небето и земята, на когото са подчинени всички сили в небесните, земни и подземни места, той, когато отива при некой, го пита, какво искаш да ме очистиш от проказа, какво искаш да проказа, какво искаш да застане на негова страна. Има един случай, където не го попита и това е гадаринец, но Исус е Бог. Той знаеше какво ще стане с Гадара. Гадара беше унищожена до крак и остана само един гадаринец. Един гадаринец, за да свидетелства. Защото го изгониха и казаха, махай се от тук, магиосник, отивай си, и той се качи на ладията и си замина. Така ще бъде със всеки дом, със всеки човек, който изгони Исус. Който го изгони, каза, не ми трябваш. Няма кой да му помогне. И така, ще се молим и за тая жена Майя, ето Люсия е предупредила, аз не казвам, че е там в лютерани или пенесиатни или баптисти, но където и да са, когато Господ ви изпълни със сила и благодат и вие тръгвате сега, давай ще върши ми чудеса. Защо ще го правиш? Вижте ме кой съм. Вижте ме кой съм. За това ще го правиш. А не, че човек има нужда от освобождение. И оттам идват проблемите. Затова внимавайте с тия човеци. А тия, които се мъчат, те много добре знаят, но също от неудобство не искат да признаят, че ги мъчат нечисти духове. И затова пък има и такова учение, че щом човека е новороден, край, дявола няма достъп до него. Няма ли достъп? Има. Той имаше достъп до Исус, той постоянно изкушаваше Исус. И пише там, нали, като излезе, дявол отстъпи, обаче има продължение. Сещате ли се какво е продължение? До некое време. Отстъпи там в планината, в пустинята, но до некое време, после пак се върна и почва да го изкушава. Така че всички ние ще бъдем изкушавани, изпитвани, подмамвани. И затова, моля ви се, внимавайте, за да не страдат. Много е страшно за това, че ето боли ни сърцето, като гледаме 12 годишни деца обладани, натоварени, измъчвани. Защо? Защото родителите са глупави. Глупави родители. Шият им дрехи с Хари Потър и с черепи, и с кости, и с това и тия деца след това пищат. И не знаят какво правят. Или ги водат на имлеят куршум. На имлеят куршум. Може ли Велики Божия? Моля? Може ли Велики Божия да изпеем? Може. А, 6, колко беше? 5, 4, 6 ли беше? Нещо беше, имаше и трите цифри, ама не знам как се подаде. 5, 4, 6. 5, 4. 5, 4, 6. Небесен, разливаш вредом чудно.
на светлина. Тога с восторг извиква, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тога с восторг извиква, Боже мой, когато Словото Твое прочитам за Твоите велики чудеса и как народа Свой си ръководил, наказвал Моги, любил всякога, тога с възторг извиквам, Боже мой, Тогас восторг извиква, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогас Спасителя с любов и милост съзрав сред бедност и сред нищета, кога го видя пак на кръста сгоре, разпнат за греховете на света, тога с възторг извиква, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тога с възторг извиква, Боже мой, както сме изправени. А Фест, като дойде в областта, след три дни възлезе от Кесаря в Йерусалим. Тогава първосвещеники и първенците юдейски му явиха обвинението си против Павла и търсейки милост за себе си против него, молеха го да го повика в Йерусалим, а те крояха засада да го убият по пътя. Но Фест отговори, че Павел се пази под стража в Кесаре и сам той скоро ще отпътува оттам. И тъй, каза той, влиятелните между вас, нека дойдат с мене и ако има нещо от този човек, нека го обвинят. И след като прекара от тях не повече от 10 дена, слезе в Кесаре и на другия ден седна на съдилището и заповяда да доведат Павел. Когато се яви той, не обиколиха го слезлите от Йерусалим юдей, като навеждаха против Павла много и тежки обвинения, които не можеха да докажат. И той, като се защищаваше, рече, с нищо не съм съгрешил ни против юдейския закон, ни против храма, ни против кесаря. Но Фест, като искаше да угоди на юдеите, отговори на Павла и рече, искаш ли да идеш в Йерусалим и да бъдеш там за това съден пред мене? Павел отговори, аз стоя пред Кесарево съдилище, дето и трябва да бъде съден. Юдеи не съм обиждал с нищо, както и ти твърде добре знаеш. Защото ако съм крив и съм сторил нещо достойно за смърт, аз не се отказвам да умра, но ако няма нищо от това, в каквото ме обвиняват тия, никой не може да ме предаде там. Кесаров съд искам. Тогава Фест, като поговори с съвета, отговори, Кесаров съд си поискал, при Кесара ще идеш. След няколко дни цар Агрипа и Вереника дойдоха в Кесария, за да поздравят Феста. И като престояха там няколко дни, Фест представи на царя Павловото дело, като каза, има един човек, оставен от Феликса в окови, за когото първосвещениците и стареите юдейски, когато аз бях в Йерусалим, представиха обвинения
и искаха да бъде съден. Аз им отговорих, че у римляните не е обичай да предават човека на смърт преди обвинителят да има обвиненият да има обвинителите си на лице и да му се позволи да се защити от обвинение. И когато те се събраха тук, аз на другия ден, без никакво отлагане, седнах на съдилището и заповядах да доведат човека. Обвинителите, като се изправиха, не представиха за него ни едно такова обвинение, каквото предполагах аз. Те имаха някакви препирни с него върху тяхното суеверие и за някого си Исуса, който бил умрал, а за когото Павел казва, че е жив. Казваше, че е жив, понеже бях недоумение как да реша този въпрос. Аз казах, иска ли той да иде в Йерусалим и там да бъде съден за това. Но понеже Павел поиска да бъде оставен на Августово разследване, заповядах да го държат по стража, докато се като го пратя при Кесаря. Тогава Агрипа каза на Феста, желал бих и сам аз да изслушам този човек. А той отговори, утре ще го изслушаш. Над сутринта, когато Агрипа и Вереника дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната зала заедно с хилядниците и първите граждани, по заповед на Феста доведоха Павла. И Фест рече, царю Агрипа и всички вие мъже, които сте с нас тука, виждате тогава, за когото цялото множество юдеи дойдоха при мене и в Йерусалим и тук, и искаха и казаха, че той не бива повече да живее. Но аз като разбрах, че той не е сторил нищо достойно за смърт и понеже той сам поиска съд пред Августа, реших да го пратя нему. Обаче за него не мога нищо верно да напиша на господаря. Затова го изведох пред вас и особено пред тебе, царю Агрипа, защото след разследването да имам какво да напиша, защото безсмислено ми се струва да изпращам окованик без да означа обвиненията против него. Амин. Така, може да седнете. Ние продължаваме да разглеждаме. Апостол Павел в покори. Първосвещеника, който е нещо като патриарх на израелтяните, молеше управителя да пусне Павел да го съдат в Йерусалим, а по пътя кроеха план да го убият. Искам да ви кажа, че прочетах в една книга, много там надути цифри, но общо взето, през тия 2000 години от раждането на Исус са избити над 20 милиона евреи. И ние пеяхме една песен, Велики Боже, наказвал, но и любил всяко. Бог си ги избрал и ги бие, и ги пердаши, и ще ги вкара, така ще направи от тех това, което иска, защото е Бог. И много евреи казват, аз не искам да съм евреин, аз не искам да съм избран народ, защо трябва да страдам? Еми страда, защото не слушаш. И много християни страдаме, защото не слушаме. Аз съм страдал тогава, когато не съм слушал. За себе си казвам, когато не съм бил послушал, винаги съм страдал и съм ял бой.
Бех малко дете, когато бехме на нивата и ми казаха там да не чопкам с това, че ще се порежа с сърпа. Обаче аз не слушам и продължавам да чокам и да мрънкам нещо и да мърморам. И какво стана? Резнах се, ето ми белето, виждате? Съм бил на 5 години. Винаги, когато не съм слушал, нещо съм пострадал. Винаги! И народа, и ето ги сега първосвещеници, елита на Израел, молят пест да пусне Павел да дойде в Йерусалим, да го, а по път е гласът да го убият. По път е гласът да го убият. И после, олеле, страдаме. Ми страдате, ето защо страдат. Затова страдат. И чета там разни книги, издадени от евреи. Християните винаги са преследвали евреите. Нема такова нещо. Не християните са преследвали евреите. Защото тия антихристи, които през средните векове са докопали властта, не са били християни. Те не са били новородени, не са били покаяни. Но те винаги и в момента продължават, нали, да грабят, да те си пишат в техните протоколи. Който може да заграби имота на той, който е до него комшията, да граби и пет пари да не дава. Господ е с него. Да. С него ли е Господ, когато някой граби? Не. Аз ви казвам, че не е с него. Не, не е с него. Обичам и почитам тия мои роднини. Роднини. Мои, на баща ми, чичо ми. Заградиха един метър до прозореца ни, 2 метра и долу на нула. На нула. И баща ми излиза там и вика, абе байче, абе не се излагайте тук бе, за един метър вече, ви го плата, ако ви го дават. Намери ли някакъв техник там от това, от общината, нещо са го почерпили и тоа реже и ни реже на местото го прави такова изкривено на една страна. И аз отивам да се разправя баща ми, вика, там, близе вътре, нема се вътре. Добре. Мерете, тук изимайте имота на комшиите. Един след друг. Първи братовчеди. Един след друг. Чичо ми, туп, инфаркт. Големия ми, туп, инфаркт. По-малкият ми брат, той пък инсулт. Пана и то на 24 май. На празник. И все на празник. Отиваме на село. Байване, може ли тук да ми подпишеш да си направя кошара тук за обор? Може бе, моето момче, подписам. Направи къща там, извика техници 2 метра и половина влезна в местото. Влезна в нашето место. Хиво, може би го знае, може би не го знае, Кузо се казва, че той е човек. Първи братовчет на баща ми. Майка му и дедо, майка му, и моя дедо са брат и сестра. И те са съднарем един до друг. И загради, и с една напейката отвънка, идват кравите от полето, една крава се отбива, муши го в корема и на другия ден го закарах и го погребах. Защо? Ето резултата от това, което ти е в протоколите горе. Ако ти падне, грабиш и пет пари не давай. Ама не давай, ама виж какво става. Вижте какво става. А аз ви казвам, че не може да се граби. Заклеха се, направиха оброк пред Бога, ни да ядат, ни да пият вода, докато не убият апостол Павел. Ами не можаха да го убият. И ако са удържали на оброка си, трябва да са умрели. Трябва да са умрели, защото човек не може да издържи повече от 20 дена. Повече от 12 дена, ние с Цецка знаем, Данчо го познавахме, на 20 ден, на 12 ден умре. А той искаше да докаже на лекарите, че ще изкара 20 дена без вода. До 12 дена си завиде. Не може. Има закони физиологически, може някой да устои, ако Бог каже. Без вода, без хляб стой, тогава Бог те храни с небесна манна. Тогава ще устоиш. Но на твоя глава да доказваш, не може нищо да докажеш. И те хитруват сега, дай ни го тук в Йерусалим, да може
да го съдиме. За това ли? Какво правят? Заговор срещу зло намерение. И какво правят? Лъжат управители. Първосвещеници лъжат. И ние се възмущаваме, ако некой свещеник лъже или некой пастир лъже. Еме първосвещеница на Израел лъже. Фест, дай го, тука ние ще го оправим на бърза ръка. Обаче, Фест не се хвана на въдицата. Защо? Защото Бог си пазише апостол Павел. Бог употребява царе, употребява свещеници, употребява управители, за да може да те защити. За да може да те защити. И когато Господ има да върши едно дело с някой човек, той знае как да го защити, как да го заведе в Рим, как да отиде. Вчера цял ден Хилда ми се обажда по телефона, тя ни слуша. Ама моля ти се, брат, ама ела в Израел, ама ще ти плата разноските, ама ела за се помоли за брат. Вярва ли, брати? Не вярва. И ми как, какво да правим? Какво да стане? Не вярва. Не вярва. Ако трябва аз да отида, Господ ще ме прати в Израел, ще ида там, ще се молим. Продължаваме да се молим и този човек да повярва, защото ако не вярва, не се получава. Аз искам всички болни да бъдат здрави. Ако ми питате мене, каква е моята воля? Моята воля е утре всички болни да излезат от Пирогов здрави, от Александрова болница здрави, от Токуда здрави, да излезат здрави. Ама не зависи от волята на Петър Вела. Не зависи. Нали, че некой и царява Господ. Ето виждаме и царява. Ето тия това семейство се обадиха пак от Троян. Слава на Бога, брат Петре, брат Минко и сестра Цветана. Господ ни докосна, здрави сме, благодариме на Бога. Докосна ги от раз. И са здрави. И нямат проблеми. Краката оздравяха, сърцето оздравя. Спът спокойно. Други хора, молим се, за същите проблеми няма резултат. И какво става с апостол Павел? Фест представи делото му и на Архелай Агрипа. Агрипа е син на Ирод и на некои ги пишат Вероника, други Верника, друга е Вереника, той е царицата на цар Агрипа, жената, дойдоха в Кесария с голяма пищност, признаха в съдебната зала и Агрипа също пожела да чуе този апостол Павел, защото беше слушал за него. Желал бих сам аз да го изслушам. А Фест му обяснява, че има много обвинения срещу него, които първосвещеника и стареите и първенците на Израел навеждат срещу апостол Павел, но нищо не могат да докажат. Ама нищо не могат да докажат. И между тия обвинения са и това, че стареите казват, че Исус е умрял, а апостол Павел казва, че е жив. Че е жив. И той не знае какво да напише и затова иска да разследва това дело, за да може, като прати апостол Павел в Рим пред кесара, да пише за какво го праща. Защото е неразумно да се прати един окованик без да се пише защо го праща в Августово разследва. А апостол Павел поиска да бъде съден от кесара. И всичко това, негово желание, беше продиктувано от Святия Дух, за да може да бъде закаран в Рим и там да свидетелства в Рим. Защото Господ му се яви на сън, яви му се на сън и му каза: «Дерзай, Павле, както си свидетелствал за мене в Йерусалим, така трябва
да свидетелстваш и в Рим. И Господ му уреждаше това пътуване да отиде в Рим, за да свидетелства. Некой си Исус, за когото юдеите казват, че умрял, а той казва, че е жив. Така и днес поклонниците на юдеите продължават да твърдат, че Исус е умрял. Атеистите продължават да твърдат, че Исус е умрял. Аз обаче казвам, че е жив. Аз казвам, че Исус е жив. Защото го видях. Защото чух думи от устата му. И знам, че е жив. И е вечно жив. И ще бъде вечно жив. И оние, които му вярват, също ще бъдат живи и ще живеят. Защото който вярва в мене, казва Исус, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Не се плашете, защото ми задават тия въпроси, сега какво ще стане, нали, ако дойде Исус и ни изправи там в страшния съд, който вярва в Него е преминал смърт в живот. Нема да отидете в огненото езеро. Обаче, ако сме се отказали от Него, тогава трябва да се спасяваме. Трябва да бягаме и да се спасяваме, ако сме се отказали. И така, апостол Павел поиска Кесарев съд. И Фес му каза, Кесарев съд си поискал, при Кесара ще те изпратя. И така в съдилището с голяма тържественост влиза цар Агрипа и Вереника. Фес застава на съдийския престол. Апостол Павел е изправен на съд. И в следващата глава ще видим и защитната реч на апостол Павел следващия път. Цар Агрипа каза на апостол Павел, позволява ти се да говориш за себе си. Така може да се случи и с нас християните да ни обвиняват в неща, които ние не сме извършили. Знаете, че беха обвинявани и брат Павел, и брат Тома, и братята Количеви за неща, които те не са извършили и беха пратени на заточение малко по затворите. И те много добре знаят обвинителите, че тия неща не беха ги извършили, а за мене беха приготвили 7 години затвор, с три обвинения. Първото обвинение, че съм англо-американски шпионин. На което отговорих, че не познавам нито един американец и нито един англичанин. А те ми казаха, лесно ще те запознаем с някой американец. Второто обвинение, че проповядвам религиозна омраза. Говорил съм против Ванга, а те защищават Ванга. Те са вярващи, нали, от държавна сигурност. И сега вижте кому служи Ванга и кой я защищава. Какво си говорил против Ванга? Викам против Ванга, против самата жена, нема нищо против. Тай Боже да се покая да се спаси. Но тя е измамила според изследването на един преподавател от Великотърновския университет над 1,5 милиона българи. Защото всеки ден при нея са ходили толкова средно и той е изчислил за толкова време, толкова българи са били измамени. Извинявайте, това може да е тая Майя. Ало. Ами намерихте ли тук църквата? Не е късно, тръгвайте. Айде. Ами търсете тая улица Несебър 23 и предната преди нея. Добре, айде. Извинявайте. Нали, жената е в големо отеснение. И така.
Ние не можем да кажем, не можем да не кажем на народа да не тича след ванга, след врачки, след гледачки, защото сме свидетели как техните деца се мъчат, натоварени, обладани от демонични сили. Не можем да не кажем. Преди малко дойдеха с едно детенце на 3 години и настояват бабите, настояват да му се лее куршум за оплак, нещо или нещо друго. Настояват, той е наш народ, езически народ. Това са езически суеверия. Леене на куршум, леене на това, леене на онова, на восъци и други глупости. И след това тия деца страдат от страхова невроза. И пълна психиатрите. Една голема част от психиатрите, те и родителите им са ходили при ванга. Ходили са там, натоварили са ги тия деца, или са им носили дрехи, и тая ме баял, и след това тръгват по този път. И вместо да се смират хората и да приемат, да се покаят, продължават. Ние сме невинни, ние сме невинни. Не може да сте невинни. Отклонили сте се. И третото обвинение беше, че без да съм назначен от Министерство на здравеопазването, аз лекувам хората. Аз не съм излекувал човек от хрема. Чувате ли ми какво ви говоря? Аз не съм излекувал човек от хрема. Лекува ги Божия дух в името на Господ Исус Христос. Чрез силата на изцелението в Исусовото име. Той ги лекува. Господ ги лекува. Исус лекува. Защо? Защото Исус е жив. Исус е жив. Така че такива обвинения ще навалят върху вас, че вие сте такива, вие сте инакви, ама вие си знаете, че това не е верно. Нали? Разни обвинения срещу вас, само и само да може да ви обвинят, само и само, ако е възможно, да унищожат християнството. Ама няма да стане. Няма да стане, защото Исус е казал. Портите адови няма да надделеят на църквата. Това е истина. Няма. И знаете какво се случи в бившия Съветски съюз. Бившия Съветски съюз, понеже тук става дума за него, неговия Бойка, малката, за някои велики хора. Ако прочетете тая книга Числото на звяра от един полковник, там служител на КГБ, ще видите какво са правили другарите в бившия Съветски съюз. Една 30 000 армия са я закарали на едно место и са пуснали върху нея една атомна бомба да видят какво ще бъде поражението. 30 000 руска армия. Сами са си унищожили армия. От тия 30 000 са останали живи само 1000 души. И тия 1000 са били инвалиди вече на това дередже. Климов се казва, полковник Климов, бив служител на КГБ. Той пише книги. И тия величия ги величая. Вие вика, четем им книгите. Ей, колко велики били тия пълководци. Тия пълководци. И те гледат на народа си като на мравки. Какво са 30 000 да ги рискуват. След това са правили още един опит с неутронна бомба, да видят какво ще стане па при неутронната. С собствения си народ. И ние ги величаваме до небесата. И им четеме книгите. И четеме им книгите. Ето, тия книги са в домовете на християни. Еди, кой си велик пълководец? Ще навалят върху вас фалшиви обвинения. Не бойте се. Господ ще ви защити. Господ ви защищава, когато вие сте невинни. Няма начин да не ви защити. А пък апостол Петър казва, а пък и да пострадате малко заради Христа, радвайте се на такава участ. Когато сте невинни и страдате за Господ, радвайте се за такава участ.
защото така мъчениците страдаха заради Христа. Ние ще продължим следващия път за делото и съда и защитата на апостол Павел пред цар Агрипа и Вереника и ще видим как той се защищава и дали можем и ние да се защищаваме, когато ако евентуално ни изправят на съд. Сега ще ви прочитат тия хора, които миналия път бележките бяха, аз ги вземах. Допълнил съм, некои съм... Така, Майя ще дойде, тя сега тръгва. Демонични нападения. Симеонка, Елия, Полина, Наташа, Севдалина, щитовидните жлези. Молитва за изцеление на щитовидните жлези. Какво трябва да правят? Покаяние. Покаяние. Атанас от Казанлък. Радослава, Радко, Илия, Мариана, Иван, Жана, Славчо от Шуме. Тумори и ракови образования. Йосиф в Израел. Плака вчера. Хилда, сестра му, плака по телефона. Моля ви се, брат Петър, взимай самолета, идвай в Израел. Аба аз не съм доктор, бери, съм лечител. Йосиф да извика, милост Господи! Ама не може да извика. Ама защо? Защото не вярва. Защото баща ни беше голям комунист. И не ни възпита да вярвам. Не ни възпита. И сега резултата, ако Йосиф викне, милост Господи! Ние се молим и тук, Господ ще го осуди. Той обаче се дразни, кара се. Адриан от Брюксел, Маре, има ли някаква информация? Никаква. Абсолютно. Продължаваме да се молим. Методи и дъщерите му в САЩ. Брат Методи е тираджия и работи там в някаква фирма на един харвати. Обаче всеки месец ги лъже, другия вече ви плата, другия вече ви плата, както и тук има такива ученици. И накрая работи, работи, оня прибере парите харвати и чезне. Некъде такива и строителни фирми. И той иска да се създаде сам с двете си дъщери, които са голями. Бог да го благослови, да си направи фирма, да си работи сам с дъщерите си. И това е най-доброто. За да не е зависимо от другите. Бог да го благослови, той е наш сънародник. Да не го ограбват харвати или други там, босници. Ще се молим за брат Димитър, свещеник в САЩ, има проблеми с здравето, зъбите не може да се оправи, много му е трудно. Да се молим за Йонка, за брат Светослав, да му даде Господ здраве и сили. Така, за Хавина и родителите и в Англия, баща и да намери подходяща работа. Майка има проблеми, не знае английски, трудно, не може да... Не всеки човек му върви, може да научи езика, някои хора много трудно. Пак той е английски език и те казват целото изречение наведнъж и не мога да разбереш какво говоря. Ако говориш с... Аз малко знам английски, сега съм забравил, ама ако говоря с арабин на английски, се разбирам. Ако говоря с... Сърбин на английски или испанец на английски, се разбира. Ако говоря с англичани, нищо не разбира. Ама нищо. Той го изпее и не мога да го хванеш, кой иска да ти каже. И на нея е много трудно, майка й, да научи този английски език, за да може да работи. Нали? Човек трябва да знае малко език. За Любомила, Жана, Боримира и Ели, дух на лакомство. Господ да ги освободи от този дух. Защото знаете какво става с тия хора, които стават по 200-300 кг и после става страшно.
Да се молиме за Лидия, Ива и Мария, Бог да ги благослови с чада. Да се молиме за брат Ради, има разширени вени, Господи, и царивени. Да се молим и за Иво и роднините му в Бирмингам, Бог да разреши проблемите, особено на жена му, макар че те не са венчани, не са подписали, но той чита, че това е неговата съпруга. Те са се обрекли да се оженят през август, ще се венчават, да им даде здрави и сили. Сестра Виолета има проблеми с краката, болки в краката. Стайко и царея на крака му. Лидия, болки в краката и Неваш. Красимир, Соня, Ели, Антонио, Филип, Пепа. За подходяща работа. Александър, Стамен, Цветелина, Ели, Соня, Вяра, Стоян, Радка, Дахил, Калина, Боряна, Румяна, Тодор, София, Евгений, Йонка, Георги, Стайко, Мартин, Мирослав, Надежден, Веселка, Димитър, Радостина, Андрей, Атанас, Мария, Филип, за задумява. Четех една книга на някакъв американец. Търси да станал вече на 45-50 години, не може да си намери другарка. И накрая се помоли и казал: Господи, ако ти искаш аз да остана неженен, добре, нали пише, окей, съгласен съм. Ама дай ми отговор, че ти искаш аз да остана неженен. И спрех да търся жена да се жена. И срещнах, наскоро след това срещнах една, ама забравих, блондинка ли, брюнетка, аз не ги разбирам тия. Коя е брюнетка, коя е брюнетка, и пише там блондинка. И тя ми каза: абе, търся да се намеря другар в живота. И се молих и казах: Господи, ако ти искаш аз да остана неженена, окей, ето ме, нема да се жена. И вика, двамата се харесахме и се оженихме и сега ми три деца. Може би Господ иска от тия брата и сестри да кажа: Господи, ето ме, ако искаш, намери ми другар, ако не, да не се жена, ако искаш да не се жена. И тогава нещата, защото се занимаваш само с търсите да си намерите другар, ходят, обикалят от църква на църква и нищо не се получава. Защо? Защото ти искаш да го намериш. А сега се остави Господ да ти го намери. Господ да ти го намери и да те срещне с нея или с него, и тогава нещата са точни. Радослав, Емилия, Зарко и Димитър за спасително покаяние. Емил, Николай, Илко, Людмил, Яна, Гоце, Калоян, Мариела, Иван и Димитър за изцеление и защита. Недялко, Таня и Дебора за съвършено физическо и духовно здраве. Доктор Камодека, съпруга и дъщеря им от Италия, за съвършено здраве и изцеление. Стилиана, 12 годишна, болна от аутизъм. Милост Господи за тая душа, обладана, Господа промисли и за родителите. Петър, нашия брат, мултиплена или множествена склероза, Господа смили над него да развърже краката му и да го види между нас. Сестра Здравка, която седи тук, дето е Панчо, сега има шум в ушите и немощ. И не може да дойде, обадила се е на Норчето, да я представи тя, от тя ми се обади по телефона, да се молиме за тия души, Господ ги знае. И да изпълни желанието ви да видите вашите роднини, близки, приятели, покаяни в църквата, благословени. Брати и сестри, моля ви да ме поддържате молитвата ми към Господа. Първо, за духовно обръщане на чадата ми, дъщеря, син, внуче и баща ми. За мен имам
нарушение в равновесието след падане и нараняване на главата. Ваша сестра Цветанка от Банкя. Сестро, трябва обаче все пак да потърсите лекар за равновесието, защото може да не е отпадане. Може да е нарушан. Със слуха как си? Чуваш ли да? Да. А ходи ли на лекар за нарушение? Когато падна, какво си мисли? Защото може да е от това нарушение. Така че ние ще се молим, нали? Ама потърсете и медицинската помощ. Не дайте да я отпърляте, защото казва така. Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрега. Понекога народа казва лек за пара. Лек за пара. Аз слушах едно свидетелство на един болен, който е бил болен от рак и го изписват, казват на жена му, след 2-3 дена твоя съпруг си заминава, медицината е до тука. До тука. Ние ходихме при Валентина, една рускиня. Не знам защо така. При някои хора, брати и сестри, като се моля за някой човек, ама такава радост ме изпълва, и аз не ми се спира да продължавам да се моля. А за други, като се моля, такава мъка ме изпълва. Защо така? Защото Валентина се кае. Пърля, къда, книги, дискове, налепила такива полуголи жени, викам, това е какво е тук, ти християнка ли? Веднага ги свали, скъсаги и ги прали на бокове. Веднага! Веднага! Момент! Изпърли тия книги там, разни, нали, със съмнително съдържание. И Господ се радва, защото тя се кае. За други хора, пазарът се, ама ви сега, ние тия книги ще ги прочетем и ще пресяваме това, което ни трябва, ще го вземем, па другото няма да го вярвам. Молете се, Бог да ме задуми. Добре, сестро, нали? Ето, и ти влизаш в тая група и кажи, Господи, ако искаш да остана неженена, окей, ето ме, да бъда неженен. А ако искаш пък да се ожена, прати ми го, той човек насреща. Прати го, така се молете. Иска Господ да застанеш в неутрална позиция, за да може да те благослови. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за Бойка. Болна съм от вирусна заболяване и синузит. Благодаря ви много, малката Бойка. Ще се молим за малката Бойка, вирусно заболяване. Господи, благодаря ти за тази чудна благодат. Чрез тази чудна благодат преминах трудности и зная тя ще ме крепи пред целия ми път. Господи, благодаря ти за мира, за радостта, за любовта, за силата, сестра в Господа. Амин. Ето и една благодарствена бележка. Да се молим и за брат Пламен. Има проблеми не със здравето, а там с Румяна. Ще се молим и за Румяна за освобождаване. С това негово пребиваване във Франция, тъщо французите са го подгонили, защото те искат да живее във Франция, за да му дават социални помощи. А ако живее в България, казват, не може. Помощите са до тук. Да се помолим и да се уреди там, защото това негово пребиваване във Франция, като безработен, му се брои и за после за пенсия. Защото той иска работа, няма работа и го държат като безработен и му водят там някаква. Как се казва? Тук си внасят... Как се казва? Осигуровки. И може би той не си е внесал осигуровките и сега
не му дават пенсия. Брати и сестри, има много належащи нужди за измолване. Молете се Бог да ми даде сили за постене. По-продължително, ваша сестра. Ами според силите, сестро, за постене, защото не дейте поставя и така, че поста 20 дни и Бог е задължен. Не, не е задължен. И 100 дни да постиш. А когато Господ ти даде поста и ти каже, пости, знаете ли какво значи? Ни ти се яде, ни ти се пие. И той знае какво да направи. Тогава действа. Пост. Не можем да отречеме силата на пост. Пост и молитва. Знаете за Естир и Мардухей. 3 дена ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. И така и хората казват, това е Естиров пост. Значи 3 дена ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. И Господ се прослави, защити израелския, но там имаше голем проблем. Голем проблем. Израелския народ щеше да бъде избит, Мардухей щеше да бъде, той е вуйчо на Естир, за покаяние на Николай и освобождаване от цигари. За наемател в стаята като офис, сестра Цветанка. Господ да помогне да отвори врати и да прати там наймател, а и Николай да се свести и да се опомни. Брати и сестри, молете се Бог да ме измъкне от небогоугодния хомот и без загуби за семейството им и ваша сестра. Сестро, да не би това хомот да е семейството. Нема да се молим. Ако искаш развод, нема да се молим, защото ще яде бой. Не знам какъв е това хомо. Защото някои хора искат да се молим и да се разведат. И после ще яде бой цялата църква. Какво каза го? Мразя напусничество. Мрази. Носи си кръста. Един ден дойде при мене един брат от Бургас. Брат Петре, утре ми е делото, ще се развежда. Вече върховен съд. Абе, брате, ти моли ли се Бог да ти каже това Божията воля ли? Защо? Ще се развежда. Подозирам жена ми, че ми изневерява. Видя ли я? Не съм. Хвана ли я? Не съм. Ама я подозираш. Айде да се молим. Молихме си и аз сънувам, че към манастирчето там, Света Тройца, на село, вървиме по един пътек, една пътека, много хора и всеки носи по един кръст. И аз си носа моя кръст, лек кръст носех, не е много тежък. Ако бех се оженил и имах 3-4 деца, сигурно ще да бъде много, много тежък. Ама кръста ми лек. И стигаме пред една врата, грамадна врата и надолу се вижда един чудесен град, но заграден с големи крепостни стени. И там всеки си подава кръста през един прорез, взимат ти кръста и отдолу, отгоре пада едно такова картонче, е толкова голем картонче. Нещо казваш, трак и ти пада в ръцете. И на това картонче пише пропуск за небесното царство. Отиваш с този пропуск на вратата, вратата се отваря и влизаш. И по едно време брат Стефан, се казваш си това брат, иде и вика, брат Петре, какво бе Стефан, какво стана? Ама аз вика, не имам кръст бе. А къде ти е кръста? Ми не знам, загуби го. Дай да намерим, вика, един кръст бе, да мога да си получа пропуск. А, викам, не може, всеки си има по един кръст. Гледай сега, всеки човек си носи по един кръст, дава си кръста, тук и му пада пропуск. Пропуск за небесното царство. Ама не бе, дай да намерим от некъде един кръст. Ама как ще го намерим, бе, човек? Къде ти е кръста? Връщай се назад, оди да си намериш кръста. И събуждахме, сутринта се събуждам и ми разказвам съня. И той вика, о, молете се, сънища колко искаш, отиди и се разведи.
Захвърли си кръста. Аз казах на Румяна на времето, оплака ми се от нейния мъж, така, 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 и аз викам, Руми, ами като не върви, па буксува толкова, мъже от Сандокус, зарезвай го и намери друг. И се прибира вечерта, коленичик да се мола, и чувам властен, строг глас. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля. Запомнете го всички, които давате такива съвети. Ще те отхвърля. И затова предупреждавам. Който е разведен, да не търси женитба. Който, кой е това? Може ли да ги прочетеш? Кой е това? Да ги прочетеш и тези нужди, брата ги е донесъл, може се тръгне по-рано. От? Етия нужди. Тот ти. Да ги прочетеш, да, си. А откъде са ти? Брат Красимир ги донесе. Той е за царя. Чакай да ги прочета. Още две специални нужди имат. Тодор и Радос, Владимирови, брат и сестра, на 14 и 9 години епилепсия. Работата е много сериозна. Мартин Маринчев, 40 години от град Свищов, множествена склероза, трудно подвижен. За тия сериозни заболявания трябва искрено покаяние, мирния договор, отричане от наследствено обременено. Отричане от наследствено обременено. Сега лекарите... Сега за множествената склероза, нека този брат Мартин да си помисли дали не е гледал порно филми, защото множествената склероза е сексуален демон. Сексуален демон, и дали не е вършил някакъв извратен секс, и ако е вършил, да го изповяда, за да бъде освободен. Виктор Додов, 18 години, мускулна дистрофия. Дюшен, това село ли? Не знаеш. Тодор и Радост, Владимирови, чатах, четах. Добре, ще се помолим и за тия хора, Бог да отвори път за спасението и царението им. Защото работата е много сериозна. А тия хора трябва да дойдат до искрено покаяние, да изповядат греховете си. Да изповядат греховете си един на друг. И да се молят, Господи, това е Слово Божие, в което ти казваш. Зле ли страда някой? Ето ги, те зле страда. Зле страда. Да бъдат помазани с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще превдигне страдалците, и ако са сторили грехове, ще им се простят. И тъй, изповядвайте си един други му греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Без изповед на такива тежки заболявания не се получава изцеление. Макар че някоя брат или Милано се моли и Бог ги изцерява. И вярващи, и невярващи. Аз не мога. Аз се моля за хора, които се покаяли, резултата е на лице. Пламен Петров се моли. Вярващи, невярващи, Бог ги изцерява. Добре, нека се моли, нека ги изцерява. Нека ги изцерява. Обаче тия хора, аз съм видял такива, живял съм, преживял съм такива, изцерени от епилепсия, изцерени от такива множествена склероза, и след това състоянието му 7 пъти по-лошо става. Защото не са се покаяли. Защото не са се покаяли, аз ми казвах за Мария Шинко. Бог е изцерил от епилепсия. Цялата беше в рани. Купа ти нова дреха, тя само кал.
Дявола я фърля в калта. И я изцери. И започна работа. И за една шепа смески отиде и открана една шепа смески там от гара Яна и духа се върна в двойна сила и сигурно я фърли пред някаква кола и така загина. И така обявиха, че загинала при неизяснени обстоятелства. Демона се връща, когато човека не живее истински живот. Не може да се краде, не може да се лъже, не може да се прави отстъпление назад. Така, само с една молитвичка и Бог да ги изцери, дай Боже да ги изцери, обаче Исус предупреждава, не аз, Исус. Това са демони. Това са демони и като излезе демона от човека, отива в безводна и пуста места, пусти места. И не намира никъде покой. И като се върне, намира къщата подредена, пометена, но празна. И тогава отидата довежда още 7 позли от него и влизат в тази къща. И състоянието на този човек става 7 пъти по-лошо отпреди. А не е въпрос само да дигаме шум и да викаме, е, слава на Бога, изцери го. Знаеме как го изцери там от един младеж, като беше Шамбак тук. Дигнаха в едника, Бог го изцери, Бог го изцери. Дойдоха при мене и викат, това наш брат от ново поколение е болен от рак. Изповед, пълна изповед, покаяние от наследствени. А, Бог ще го изява, Шамбак идва, тук ще го изцери. Добре, както вие кажете, отивайте при Шамбак. Отидаха при Шамбак. Той каза, стани. И той стана на носилката, изправи се и целият село, слава на Бога, Бог го изцери, слава на Бога. И след 2 дена той умре. Изцери ли го? Не го изцерил. Нищо не го изцерил. Това е защото не искат да послушат Словото Божие. Това не е учение на Петър Велев, това е учение на Словото Божие. Ако искате да получите изцерение. Изповядвайте един други му греховете си и молете, ама ние ще ги изповядаме на Господа. Господ ги знае. Кво ще му ги изповядаме? Той ги знае. Кво ще му ги казва? Ще ги изповядаш на некои брат или сестра. Знаете ли, съветвам ви да вземете, макар че и той архимандрит Методи е положил в устата на свети Йоан Кронштадтски неговите теории, неговата вяра, нали, малко го е нагласил така, но самите дела. В Кронштадт са ставали масови изцерения. Обаче, когато той застане пред тамвона, хората се изцеряват, а се изповядат масово. Масово! Аз съм прелюбодейка, аз съм блудник, аз съм крадец. И масови изцерения. Тогава. А не да се правим на светци и да ви, Господи, как е възможно, аз съм такъв светец, па ти ми допусна да съм болен. Няма да стане. Тогава стават и царени. А ние ще се молим и за тия хора, кой ги е донесъл, не знам. Ще се молим и за тия, и за тия. Добре. За нужди. Казвай. Кажи, брат. Бабата на жена ми от един месец решила да се изповяда и да вземе причастие. И след като е реши и са поболя. И не мога да разбера тъй какво ли кой. И сега последната неделя се почувствала добре, отшла да се изповяда и пред църквата и става лошо. И се прибира обратно. Да се помолим. Сега, подсещаш ме нещо, защото особено сестрите, вече няколко събрания, туалетната има дамски превръзки с кръв. Къде? Не може да ходите на църква, когато сте неразположени. Запомнете го това. Не можете да ходите на църква, когато сте неразположени. Ще се натоварите и от место благословение ще наследите проклятие. Не може да вземете Господна трапеза, ако сте неразположени. Запомнете го. Играят си с огън. Аз съм ви казал, нали, за Ала, нали, дойде при мене заедно с кандидата за жените и ми носят покана.
И аз чувам, когато поемам поканата, не благоволявам в този брак. И им го казвам на двамата. Това чувам. Кога ви е сватбата? В неделя. Ти тогава ще бъдеш ти неразположена. Да. Еми, това ли е времето, когато трябва? Той трябва да му кажеш. Не е времето тогава да ви благославя Господ. Ама ние говорихме с нашия пастир и той каза бабини и деветинини. Това са глупости. Тие там на боли на ливада пазат чисто от нечисто. Еми, трябва да пазим чисто от нечисто. Вие не пазите ли чисто от нечисто? Така ли се търкаляте в калта и в мърсотията? И трябва да се пазат тия неща. И след това се обвинявам и пастира виновен, църквата виновен, той виновен, а самия човек не прави сметка. Тук се разбоява един брат на нашите събрания при Господна вечер. И ние питаме, Господи, защо? Ами защото не почита Господната трапеза. Поне да беше измил тялото си с чиста вода. Поне да беше се измил. И се разболя и се умра. Ема то го пише, не го казва Петър, бе. Пише го в 11 глава към Римли, към Галатяни, първо Галатяни. Затова някои от вас са болни, а някои умират. Някои починах. Защо? Защото не различават Господната трапеза от сега. Също така, когато се изповяда един грях на някой човек, този грях трябва да бъде покрит и той, който го е чул, да млъкне и да го скрие, а не да го разнесе по махлата. Защото един брат там се разсърдил и той казва, наближава Господна вечера, трябва ти да се изповядам и да се помириме с този брат. И отишъл и казал, брата, я бе, прости ми, дай да се помириме, защото наближава Господна трапеза, аз искам да участвам. Добре бе, брате, лесна работа. Обаче има едно условие. Какво условие? Абе, вземи тая възглавница, вика, я разпори тук, я служи на прозореца. И той е разправил, я служил на прозореца и духало ветър и вектър, като духне перушината и тя по целия град. Казал, ще ти проста, брате, от сърце, като събереш перушинките и ги сложиш във възглавница. Защо бе, брат? Защото аз ти изповядах един грах, а ти го разнеси и целия град. Ти го разнесе греха и целия град. Да не сме като той брат, нали? Да събираме перушината после. А трябва да се изповядаме, така казва Писание. Но наверен човек, наверен човек, при мен живееше един монах. Няколко месеца живя. Той беше син на партиен секретар там от Видински район. И беше повярвал Бога и беше много проблеми това момче. Беше монах и отишъл и се изповядал в Руската църква, ако не се лъжа. А там е имало микрофон и веднага го викат Държавна сигурност и почва да го тормозат за това, което е изповядал. Къв монах си ти, бе? А къв си грешник, къв си... И вика ми, разказват всичко, каквото аз съм казал там на свещеник. А освен това, го пресрещнаха в Черепиш на гарата и му избиха зъбите и той дойде с избити предни зъби долу. Защото освен, че са го наклепали тия престъпници и доносници, са го и пребили от бой. Не знам какво стана с този човек, той напусна за мина некъде по манастирите. Живя на квартира беше при мен един месец, може би. Затова, ако изповядаш нещо, наверен човек го изповяда. Наверен. Но от друга страна, такива грехове ние говорим за блудство, за прелюбодейство, за кражба, за лъжа. Какво като ги изповядаш? Има ли тук някой от вас, който никога през живота си да не е откраднал един молив? А, нема някакви. Само ти? Не. За кой? Галабина се казва. Галабина. И
Да се молиме за сестра Паркинсон. Да. Абе, ако може Калабина да дойде тука Паркинсона е да му. Не може да се движи. О, добре, Галабина, името е. Да се молим и за една сестра. Запишете успешно да случи. Галабина Паркинсон. Една сестра се казва Богиня. Тя си изкочила. Сега забравих, мисля, че на дясното, на дясния крак глезан, и то много сериозно. Мъжа и се изкълчил на глезане на дясния крак и дъщеря им се изкълчила крака на десния крак. Разбирате ли кой е? Тук има некво родово проклятие, което ги гони все десния крак. И вика това. И тримата да бъдем и с изкълчен десен крак, значи има нещо. Има нещо в този род да ги освободи Господ от това. Сега пише Галабина Паркинсон. Друг. Допълнение. Тя сподели при мене, че като млада, нали, като е поверила, ходила е в, така, в дом да се молят за някоя жена и от тогава получи това нападение. Не е знаела. Еми, може би е полагала ръце върху неверва човек. Не е знаела, много е била. Еми, да, възможно. Да, да възможно е. Вижте сега, един момент, при това заболяване има мъртви мозъчни клетки, така че това е физиологическо заболяване. Господ да даде победа, Господ да регенерира тия клетки, но обикновено то е заболяване на хора, които са на възраст вече. Паркинсон. Извинявайте, сега ще сигурно има. Ало? Да. Да. Ама защо ще ходите към горичката, към последната спирка на автобусите? Вие откъде? От пазара ли дойдохте? Еми, аз ви казах, на, като излезете на тая Суходолска, свивате в ляво и после веднага в дясно. Еми, връщате се, да. Връщате се от спирката по край горичката, първата в дясно. Да, да, и ще видите, там стълбите са отвън. Да. Добре. Така. Майя пристига да видиме дали ще ни намери. Добре. Други нужди? Кажи. За пълно покаяние на цялото ни семейство. И Бог да намери купувач на този имот, който продаваме с братовчет. Да. Добре, намери... Господ да прати, да прати. Кандидати за имота. Вие сте наследници. Това от баба, от дядо нещо. От леля наша. А от леля ви ваша. Господ ще провисти, молете се Бог да. Кажи се. Искам да кажа за едно момиченце миналата седмица. Отехте на спирката, то беше с баща си за разводите. То беше към 5-6 години. И ядеше черешки, аз казвам, може ли да ме черпиш? А то не иска.
Аз се прилича на баща си и казва, нищо ти, че пораснеш, трябва да ядеш на съм, моби дъщерешче. И казва, имаш ли братче и сестриче? Няма. Еми, кажи на баща ти и майка ти да ти купят. А тя казва, те са разделени. Баща ми живее в Чикупела, майка ми четвърти микрорайон. Люди стават. Искаш ли да се събера? Да, искам да се събера. Просто държи. Толкова много държи. Аз казвам, знаеш ли, че има един, който може да ги събере? Кой? Исус Христос. Ти, че се молиш, и я, че се моля, и той, че ги събере. И просто се много зарадва човека, той иска, баща му само се усмихва. И да знаете, младите родители, които се разтеждат, че децата им много страдни. И друго искам да ви кажа. За рака става. На мене ми е казвам, имаш рак, рачо е от тебе. Казвам, не, няма такива работи, аз не съм съгласна. Аз имам един доктор, който може да ме лекува. И без тия раници. Без тия раници. Имах ранички по носа, не знам що, не знам какво. Всичко изчезна в името Исуса Христа, без лекари, без всичко. И затова ние трябва да вярваме и у себе си силната молитва, нали, и предлаганата молитва също върши работа и затова благодарим на Бога. И друго иска нещо да кажа. Да се молим за християни, иска работа, да работи, Бог да му помогне. Много му се работи. Чечке, че е тази чан? На брат Христо ли? Е, да се не. Добре, сестра. Така. Не го приемаме рака, обаче. Рака е демон. Вие знаете, че много често се правят прогнози. Аз съм свидетел от преди 50 години. След 10 години науката ще открие универсално лекарство против рака. Минат 10 години. След 20 години науката ще открие универсално лекарство против рака. 2000-та година ще открие 2010-та, сега 2300-та година и така минават години. Няма да открие, защото рака е демон. А рака е дух, рака е демон, който се настанява в човека, в тялото на човека и почва да образува свой организъм и почва да яде организъм и да го унищожава. Универсалното лекарство против рака е открито. И то се казва. Кръвта и раните на Господ Исус Христос. Това е лекарство. Това е. Кръвта ни очиства от греховете, в раните получаваме и черен. Кажи страх, Христина. Искам да се помолим всички за мен, защото от няколко дни има болисто мрака. Да. Добре. Нервен стомах. Нещо ядосва ли те, брат Гош? А, не смееш да кажеш. Да се помолим за успешен изпит на Петя. Благодаря на Бога за работата на моя съпруг Валя. Да се помолим за покаянието на Галя и Нуртен, майки. За покаянието на Гоце и Калоян. Записал съм. За работа на Георги, Филип, Тони и Роси. Записал съм. Добре, ще се молим и за тия души. Казвайте други. Кажи, сестро. Здравей, сега искам да дали една много специална душа, да се молим. Тихо. За село Искрец. Искрец? Да, православен храм и от време на време идва свещеник. Обаче, преди си имаше постоянно, сега я дошъл, няма дошъл, знам какъв е графика. И се молим да Бог да прати едно турски проповедник, изгрев, да, хората нямат, има църква, няма служител. А едно момче на един Бог е завършило семинарията, не знам, не знам с какви са обадени сега,
ви добре, ще се молиме Господ да открие такъв човек, който няма къде да живее. Аз познавам един такъв, завършил е Духовната академия, обаче не го назначават за свещеник, защото чувам, че трябвало там нещо да под чекмеджето, нали, знаете, за да го назначат. А пък там няма да има нужда, щом ще живее при нея и нейния дом, да служи там. Сега, ние може да се молиме, но проблема е много сложен. Сложен е, защото зависи от владиката. Зависи от митрополита. И защо да ги крием и тия работи? Ето, ние сме свидетели в Старозагорско едно село, служи там един свещеник, църквата е претъпкана от народ, ама служи човек. Нали, нас ни поканиха в католическата църква, направихме евангелизация, хората ни отвориха вратите и този свещеник ставаше, когато задаваха въпроси, той става да отговаря вместо мен, да отговаря точно по слово, познава писанието, точно. И хората, айде млъкнете ме, дай да го чуем Петър Велев. Абе той говори същото. И после ги питам, къп е това свещеник? Ами в техното село църквата е пълна до вратата. Идва владиката и казва, о, какво е това протестантско сборище? И го уволнява. Уволнява свещеника, защото е направил църквата протестантско сборище. Трябва да има само обрядите там нещо и църквата да стане музей. Ами няма да стане. Няма да стане, защото Господ има такива като този свещеник. Такива като тия проповедници, които ще отидат и ще кажат истина. Съгласен съм, разбирам те много добре. Същото е, аз ти чу сигурно, в неделя бехме в град Правец, брат Илийката там вече е назначен за свещеник. Един човек дойде на службата, един дядо на 90 години. Град в България, където един човек отиде на църква. До 50-та, до тази църква има Божия църква в един дом. Аз съм ходил там на време. Там се събират 5-6 души. Това е България. Това е 3% се черкуват от християните в България. 3%. Сега, сестро, разбирам болката ти в Искрец, същото е в Долно Камарци. На Великден отивам на удари камбаната на Велики четвъртък и аз отивам там на Велики четвъртък, викам, айде да видя там, нали си четат 12 откъса от Евангелието, няма никой. И свещеник вика, Петре, добре дошъл, значи ще има богослужение. Щом има един човек, аз ще служа. Заради един човек. И чете едно, две, три Евангелия и от всеко Евангелие се бие камбаната. И аз ходата вика, идите удари камбаната. Като се прочете един пасаж, един път дрън. Два пасажа, два пъти. Три пасажа, три пъти. Докато до 12. И дойдеха някои хора там и Петре, абе, защо бият камбаната? Да не е умрел някой. Абе, кой е умрел, бе? Днеска е велики че, къде ходите? Еми, в кърчмата бехме и минаваме. Тука вика, да не е умрел. И те влезнаха. Двама души ли плезнаха? Еми, какво да правим? Аз съм свидетел, от там съм учил до трети клас, или сега е седми. Църквата беше до вратата препълнена. До вратата. Учителите взимаха и четеха псалми. И народа слушаше. Бе, това е отстъпление. И като има това отстъпление, сега е времето евангелските църкви им е дадена свобода. Брат Георги имаше един младост, вика, сега идва свобода, а то беше преди промени. Но тя няма да е безкрайна. Ще дойде време, когато ще подгонят църква. Сега, като дойде, младите, използвайте благовреме. Разнасяйте благовестие. Разнасяйте. Сега е време.
на съседи, на комши, може да не прева, може да бутне там Евангел четува, или има такива за всеки ден, манна, и какви беха други мирни договори, раздавайте. Вярваш ли Бог? Дай му един мирен договор. Разбрахте ли? Така че, сестро, какво да направим? Ще се молим за искрет Бог да прати свещени. И проповедни. Ама знаеш ли какво ще ни кажат, като ни чуят брата? Вие не се бъркайте където не ви е работата. На нас, на мен ще ми кажат. Вие къде се бъркате там? Православната църква си има Светия Синод, има си какви бяха там, митрополити. Те да си отидат там, Светия Синод от Искрец, народа и да кажат, искаме свещени, за да им пратят. А на нас ще ни кажат, не се бъркайте където не ви е работата. Да се молиме да си намеря подходяща за мене работа, сестра в Бога. Добре, сестро, ще се молиме. Така, друг има ли да предложи? Руса. Доста студенти ще минават, ще отиват на бригада по разни държави да се молят Бог да ги пази там, да ги закриля, да се ги прибере. А пък и Богомила, богиня, богиня, Богомила не богиня, се казваше Богомила, се обади, че били нещо грипосани от вируси, какво ще рече целият дом, а дъщеря и си изтълчала кръвя и било гипса, може да се помоги. Богиня. А там е трудна работа за... Богомила, богиня, богиня. За лечение. Чужбина, така ли? Богиня. А, да. Чупила се е кръг. Дъщеря и си наветнала кръка и в гипс се е сложила. А па тя и мъже и всички били в някакви вирусни заболявания. Да, бе, аз го казах. Та е нужда. Мъжа, жената и детето, десния крак. Това е също. Десния крак. И това означава, че има някаква проклетия там. Не знаеме каква е. Може не един пра-пра дядо да е чупил крака на някой човек и сега един по един краката им Господ да се смири на тях. Вие се посмияте, че тя се казва богиня. Еми, какво да прави така сега кръстили? Какви ли не имена им? Ама какви ли не? Ама тя, какво е виновна жената? Какво е виновна, че се е кръстила боги и викат боги? Боги? Какво е виновна? По некои път аз имам един приятел, кръсти сина си Маленков. Роди му се син и го питам, абе Марине, как кръсти сина ти, бе? Маленков. Е, ми викам, как Маленков, това е фамилия. Маленков, понеже Маленков беше на власт тога. И си му остана Маленков. Първото име Маленков, Маринов и така натам. Е, викат му Машо сега. Машо, нали, Машо. Машо, ама на паспорта му пише Маленков. Какви имата? Сталин кита, Ленин кита, какви ли не? Защо? Защото нема да кръстат на свекървата и на свекъра, защото не ги обичат. Нали? Ще измислят някакво име там. Измислят. Добре, но ще се молим и за тия души. За дъщеря и да мине крака, да бъде и царя. Добре, друг. Тайко. За Самуел Бог да го освободил заблудите и лъжите на Исусовите религии. Амин. Самуел да бъде освободен. А Светла, сестра Светла там от зад ти гръка. Какво да я прави България? Бог да я пази, да я пази от наемници. От наемници? И врагове. Ще се молим за България. Не знам дали да го кажа.
Ами вчера сънувах един сън, че отивам да занеса едно писмо на министъра на просветата за вероучението. Обаче заедно с писмото му носа една брадвичка, много красива брадва, така с една много такава дръжка, после изработена на струк, където да се държи брадвичката. Защото нали, аз се молих, Господи, измети ги ти от Министерството на просветата там. И минавам през една стража, пускат ме, минавам втори етаж, стража, пак ме пускат, минавам трети етаж и му подавам тия работи. Обаче, като се връщам назад, един мъж ме настига и казва, няма да стане. Защо? Защото тие горе в Министерството са обратни. Чувате ли? Да. Ти съглас... Имаш ли, вика, представа, че обратен човек ще се съгласи в България да се учи вероучение. Обаче аз сега го казвам и ме, сила ме изпълва. Обратни са. И затова с зъби и ногти не искат да се учи вероучение. Защо не искат? Защото там пише за тех. Да. Содомистите ще се намерят в огненото езеро. Нека ми чуят. Содомисти ще се намерите в огненото езеро. И в съдния ден Бог ще ме изправи и ще каже, каза ли им? Ще каже, да, Господи, казах им. Казах им да се оправят. Ще си съгласат те на вероучение. Няма да се съгласат. Защо? Защото то ги изобличава. Излизат министри и казват, докато аз съм министър, вероучение в България няма да има. Какъв е този човек? Защо няма да има? За да може децата на България да са духовно слепи и духовно осъкатени. За това. Той е приятел ли на българските деца? Враг на децата на България. Враг на децата на България. И сега ми се сърдите. Ева, брат Петре, какво тат ти сега? Айде, Господи, измети ги. Ми да ги измете от там. Амин. Да ги измете. Обратните да ги измете от Министерство на просвета. Така, ще се молим пак за вероучение и да пази Господ учителите и децата на България. Амин. За съжаление, страшна работа. Ето, бехме в това детенце. Страхова невроза. Учи английски. И го пита. Какви уроци има в английски учебник? Ами за вещници, за магиосници, за гадатели, за сатанисти. Такива уроци има в учебника по-английски. Кажи пак. И за въвеждане за първокласници по френски същата работа, същите неща. Също за вещници. За вещници. Да. В първи клас детенци. Вещници и магиосници. Е, нали? Да, преди, като тази беше... И то в християнско училище. А то е в християнско училище. Представете си, че това училище е в християнско. Някаква магиосница. За магиосници и за врачки. В християнско училище. Такава е, такава е наредбата отгоре. Наредбата отгоре. Горко им. Но... Дай бележка. А, кажи. За братята ми да се молим грешката. За? За братята ми, Бог най-жената. Амин. Господ да ви благослови всичките ви. Имам нарушение на съня. Моля да ми подкрепите молитва. Леница. Добре, сестро, ще те подкрепим в молитва. Тя е тук. Но. Да излезе отпред. А? Къде е? Тя е тук, викам да излезе отпред, после с молитва. Да, добре. Ще се молим и за тебе. Обаче, преди молитвата, т.е. не преди молитвата, а преди сън, непременно се моли. Малко по
повечко и прочети некој псалом преди да си легнеш и символа на вярата. И тоа е дух на веселие ще побег. Защото явно това е демон. Хората, които... А аз кога страдам от безсъние? Ще ви кажа, и аз някой път не мога да спя. Когато гледам един час телевизия и някакъв филм, където явно се предават такива сцени, че да ти нарушат мира. Некаква неправда срещаш. Виждаш неправда. Обикновено в много от филмите, казвам го като пример един филм, Наймен убиец. Гледам Наймен убиец. Така са изработили филма, че той Наймен убиец е безработен и един го среща там и казва, искаш ли спечеш много пари? Еми аз съм безработен, пари ми трябват. Ето ти тая смия, гърмни го той и имаш $1000. И он го гърми. И почва да го следат полиция. Той обаче голем специалист, слагат му там камери. И усещаш как ти заставаш на страната на убиец. Заставаш на страната на убиец. Полицаите са глупави, тия, нали, там следователи пак съвсем са откачени, а пак убиеца е съвършен мъж. Съвършен мъж. И като го вкарват в затвора накрая, те не могат да го открием, а натикаха, измислиха му нещо там. И там в затвора е най-големият герой. И това е пил. И сега, това българската младеж го гълта и се трови. Трови се. Какво толкова уби? Какво толкова? И когато уби първия, он е му плаща и му вика. Какво? Еми, убих човек, какво? Е, малко е трудно при първия случай, но след това ще свикнеш. След това няма проблем. Значи първия малко ще ти е нагорно и вече втория, третия, нямаш проблем. И това нещо го гледаш и как ще спиш? Не мога да спиш. Другия начин, когато не мога да спя, когато ми се обадат по телефона в 9 и ми говорят и ме получават до 10 или от 10 до 10 и половина. И ми от неудобство не мога да им кажа, сестро, айде да легаме, стига, утре ще говорим, ще ми се обадят. Чакай да ти кажа сега. И това да ти кажа, и това. Ма чакай, ти не знаеш. Добре да ти кажа. И ме ядосат и после не мога да спя. Това ми са проблеми. И сега така свикнах. 9:30, штрак телевизор, штрак телефона и си спа спокойно. Да спивам еднага. Така че избегвайте ги тия разговори, които ви предизвик, че ви нервират или нещо друго, но възможно е да има и друга причина, физиологическа, се молиме Господа ти и цари. Друг има ли? Некои. Прославиш Бога? Да. Е, ми сестро, айде, ние това чакаме тук. Слава на Бога, брат и сестри, преди няколко дни бех останала само с 6 стотинки портмонето. А ходих да правих зъб, защото ми падна пломбата и заболеха като ми казва, че ще струва 40 лева, аз ще ми така предварително. И само казах на Господ, Оле, Господи, и как ще платя, четвъртък трябва да отида да го пломбира, трябва да имам тия пари, за да не се изложа. И слава на Бога, брати, се сви по чуден начин, Господ ме задоволи нуждите и ме снабди. И слава на Бога, платих си на заболекарката, даже ми и останах. Слава на Бога! Какво казва Господ Исус Христос? Не се безпокойте за утре, какво ще ядете, какво ще пиете. Защото, кой се безпокои? Езичниците. Ето, погледнете кримовете. Нито е как са украсени, даже Соломон във всичката си слава не е бил така нарисуван и украсен. И днеска ги има, утре ги фалят в пест. А птиците небесни ни урат, ни сънат, женат, ни в житници събират, а Бог ги храни.
А колко повече вас, маловерци, Господ нема да ви остави гладни и жадни. Грах е за това, не ми се сърди, сестро, но ние християните, оле, какво ще ядеме утре или други ден, или другата седмица, какво ще ядем? Бог ще промисли. Като пехме тая песен, припомни си, що е теб сторил, що е теб сторил. И аз си спомням много пъти, ама много пъти, каквото съм си помислил нещо, то пристига. Пристига, бе, някой го носи. Ето, заповеда. Това, дето съм го само помислил. И никога, когато един от директорите ми каза, че обикаляш завода като гладно куче, ма нема да те приемем и никъде нема да те. Ще пишеме така, че никъде да не те приемат на работа. Обаче ви казвам, Господ го чу, тая заплаха. 7 години бех без работа. Една вечер не съм си легнал гладен. Една вечер. Освен ако е по мое желание. Айде. Нали, обядвал съм 3 часа, няма до вечера. Не съм си легнал. Господ промисляше винаги и на вся. Така че имайте сиромасите, брат Христо вика, сиромасите да се молим им да им запази, да им запази там нивите от градушка. Ама сиромасите имат нещо, което богатите го нямат. Те нямат тая опитност, когато нямат нищо и то да им се сервира точно това, което най-много харесва. Защото богатите си го купат от магазина. Нали? Друго е да отидеш в магазина да си купиш каквото искаш. А когато го нямаш, ти се доеде примерно нещичко и на часа пристига и ти го носи някой и казва, абе, ето, реших тук да дойда, нали, да те посета. И за това колко е важно богатите пък да вършат пък тия неща, че да радват такива хора, които може да им занесат радост. Има хора, които нямат пари. Нямат и ние ги осъждаме. Тия, че им даваме пари за градския транспорт, а пък те пътуват гратис, за да могат да си купат един сладолет или да си купат банани или нещо друго. Ами, имаме възможност. Имаме възможност да занесем, да посетим. Това иска Господ от нас. Да посетим такива хора, да им занесем нещо, да ги зарадваме. Да ги зарадваме. Болни. В болницата, да им зарадваме, да ги занесем нещо. Ние съдиме баптистите. Аз знам, че 50-те, те не приемат Святия Дух. Обаче аз знам, че много баптисти всяка неделя тръгват по болниците. Тръгват по болниците. Отидат по болниците, търсят някои болни християни, занасят им нещичко да си хапнат, да ги посетят, да си поговорят и вършат Божията воля. Болен бех и не ме посетихте. Болен бех и не ме посетихте. И аз бех болен, и никой не дойде, брат Петре, така моли си за мене сега, за детето, за внука, за еди кой си, и аз се моля, разболех се. Никой не дойде, освен сестра ми, да ми види, и едно момче, което беше ме предало там в Държавна сигурност, и после оттам дойде и казва, предадох те, оплащих се и те предал. Не бой се, няма проблем, те знаят всичко. И после ги питам, абе, научихме, че си бил болен. Добре, де като научихте, що не дойдохте да ме посетите? Абе, брат Петре, казаха, че ти си станал предател и Бог те е поразил. Еми, нищо да и предател съм станал. Нали сме приятели? Нали сме приятели? Днеска чух една от един генерал, там една приказка. Нали, казал некой на Тодор Живков, а е пълно е с предатели в тая България. А той казал, не може да има предатели, ако няма приятелство. Това са думи на Тодор Живков. Ако няма приятелство, какви предатели? Това са врагове.
Те се дебнат и се топат едни и други. Ако има верно приятелство, истинско приятелство, и един от приятелите те наклепе, тогава е предателство. Тогава е предателство. Понеже поминалия път някой каза, какво е предателство? Това е предателство да предадеш приятела си. Какъв беше Исус, какво каза на Юда? Приятелю? Приятелю? И какво стана приятеля? Отиде го предаде. Така че, като го казвам това, нали, за болните, верно, след това като паднах там и си чупих носа, дойдоха доста хора. В Пирогов, един, двама, трима дойдоха да ми видят. Тия, които не ги очакваха, но те дойдоха. Благодаря им, че дойдоха, посетиха ме и се видяха. Панчо ми каза, какво да правя, като вадят там тампоните. Помниш? Забравя се. Каза ми да стискам зъби, да се напрегна и няма да ме боли. И верно. Другите пищат, треват, аз стиснах зъби, той ми извади тампоните и после каза, абе, какви юнаци сте, бе, погледнете това дядо, бе, нема да писка, нема да, ама то не ме боли, какво да пискам? То като не ме боли, защо да те реват, пищат. Но дойдоха и аз ги помня тия хора, че са дошли и са ме посетили. Така, нека да не бъдеме само на думи, али, братя, сестри, сега рожденият ти брат, ако отиде в болницата, нема ли да го посетиш? Ами имаме сестри, които са болни, които са в болница, които са по дом, у дома са болни. Да ги посетим в къща. Добре, айде да не се увличаме сега. Риба. Не е за градушка, за подходящи природно-климатични условия. Защото ако няма градушка, па има поток и ме суша, пак не е. А, добре, брат. А и друго, да смъгър поглъщател, под земята, въздуха, всичко яде там и унищожават вода. Ами да, може да нема градушка, ама като има гасеница или нещо друго, ама то пише кога Господ ще заповяда. Кога? Свечно време, слънце на време. Ще заповядам на поглъщател, ще заповядам на скакалци, ще заповядам на еди кво си. Кога? Когато слушате гласа на Господа, вашия Бог. И още нещо. Когато празнувате празниците ми, което не го прави. Което не го прави. Когато в празниците, ако в празниците ми не се веселите, не се радвате и не идвате в Божия дом да се веселите и да се радвате, ако не го правите, Осия или кой беше там, на празниците ще се погребавате. На празниците ще се погребавате. Това Господ го говори и ние го виждаме в България колко пъти от Хербала, войниците на Рождество, на Възкресение Христово, от децата в Свищов. На празниците става. Защо? Защото не искаме да се веселиме на празниците. Бог иска да отидеме в храма, да пееме, да се радваме, да се веселиме. Да се веселиме, дето сестрата казва за Искрец. Да влезат в църквата, да се представят пред Бога, да се помолят, пък да се веселят, да почиват, защото една от причините за многото болести е това, че не се почива. Не се почива. Господ е наредил 6 дена да се работи, един ден да се почива. Не говоря сега, че трябва да бъде непременно събота. Може понеделник да почиваш, но един ден в седмица трябва да почиваш. А ние не почиваме. Не почиваме, и се преуморяваме и то един ден трябва да бъде даден за Господ. Нали? Да четеме Словото Божие, да се молиме, да пееме, да славиме Бога, да благовестваме, ако трябва един ден. И тогава нещата тръгват. А ние 6 дена в завода, 7-я на вилата. Копай, рови там, зидай, прави големи къщи. И не един и не двама са случаите, ние се сестра ви се разправим, защото тя като мине по край некоя вила, много красива. Е, браво на този човек, сам си я изгради, работи, изгради. Но като минем следващия път,
гледам на вратата некролог и викам, сестра ми, ела да видиш нещо. Какво? Еми той е умрял. Дето направи двореца, горкия човече. Той се е преуморил и си отишъл. Отиваме в вилната зона, минаваме там с брат Баско, през вилната зона и двама стари хора вика, заповядайте, господа, заповядайте тука. Малини са на ягоди, малини, елате тука, служиха. Викам, идват ли децата? Не, изобщо не ги интересува. Работихме се, сипахме се от рана, направихме двоетежна тука вила за единия син, за другия. Изобщо не стъпва. Изобщо разочаровани сме от нашите деца. Еми викам, като станат на вашите години, те ще дойдат. Не се притеснявайте. Това е българина, трупа, прави къщи и после вика, оле-ле, болен съм. Болен си, защото се преуморяваш. Преуморяваме се. А не трябва. Добре, кажи, брат Данчо, да се молим. Ако някой в неделя е болен, да е на църква, нека да дойде при нас в неделя. Неделя, да. Сега, понеже тук в неделя от 10 часа има служби и тук наблизо някои хора живеят, заповядайте в неделя на служба. Във вторник също имаме богослужение. В събота сутринта от 10 ли? От 10. Така че който е тук наблизо да заповяда през тия служби, вратата отворена, кой иска в събота да почива, кой иска в неделя да почива, идвайте на съдба, посещавайте тия събрания. Във вторник имаме молитвено събрание, идват 20-30 души, да знаете, защото някой може да не знаят. Във вторник от 6 часа. Сега някои брати и сестри казват, много е късно, не можем и по-рано, защото някои пък работят. Нали, на работа са и ако почваме от 5 часа, те няма да може да стигнат. Те са до 5 часа на работа и докато дойдат, то ще свърши. Нали? Понеже по-накъсно сме във вторник 2 часа. Добре, други, там е една ръка. Кажи се. Искам да се помоли църквата така и номинално бях на всички, защото имам проблем. Дигам кръвно, а пулса на сърцето ми пада много ниско, под 50. Даже в нощи беше 43 преди да си легна. Това е проблемен да съм по принцип пада повече. Кръвно. Дигам кръвно, а пулса на сърцето пада под 50. С нощи ми се обади на Пламен. Майка му и каза, брат Петре, кръвното ми е толно, той е 45. И сигурно си заминава вече. 45 на 105. И почнах да се моля. Молих се. Пак премерни кръв, 65. Молих се, 75 и спрех молитвата. Значи кръвото може да се дигне и от молитва, когато е паднало много ниско. Много често кръвното налягане се вдига поради емоции, поради някакви такива, а може и от нападение. Но Панчо ще каже, че от пържолите, нали Панчо? Кръвно. Ако ядем само салата, кръвното ще се нормализира. Ако ядем само салати, ще се нормализира и захарта. Оние, които имат захарна болест, ако минат само на салати, и захарта, и кръвното се нормализира. Пулса. О, аз извинявайте, аз обърках. Тя каза, че пулса е 45. Да. Падна ли е пулса на 45, нали, на Пламен майка? Да. И като почнах да се моля, почна да се увеличава. Продължавам да се моля, стигна до 75, ама няма нужда да е 70. Той 65 е добре. Да. Нали, 65.
А може би имате така наречената брадикардия, с която аз живея вече 50 години с тая брадикардия. Нали, от време на време сърцето ми намалява пулса. Намалява пулса, а това може би е от претоварването, което съм се претоварвал. Некога като гимнастик, спортист, претоварвал съм и пулса пада много. На 60, на 55-60, обаче някой път отива към 90. Ама какво да правя сега? Засили се 90, айде падне на 60. И така е. Ама сега за мене, доктора, ако ме преида там на личния лекар и ме прегледа, ще каже ви, господине, това е от егенето. Ти си на 81 година, какво иска сега? Пулсът ти да бъде на 70 като спортист? Не може, или ще бъде 60 или 80. Но слава Богу, Господ ни държи, ни дава сили. Благодаря на Бога, ето от 2 часа съм застанал, сега е 5-3 часа, стоя пред вас и Господ ми дава сили. Разберете го, когато служите на Бога, Господ дава сили. Когато се молите, дава сили. Може да стоиш на молитва един час, дава ти сили. Обаче не сме послушни. Петре, не можеш ли един час да седиш заедно с мене на молитва? Един час иска Господ, не 10 часа, ама един час вечерно време да стоим на молитва. Или един час сутрин на молитва. Айде отутре да почнем един час на молитва, да станем един час по-рано и да видим през деня дали работите ни няма да върват по-добре. Сигурен съм, че ще върват. Ма сигурен съм, че нещата ще върват. Когато не съм се помолил, след това винаги съм съжалявал, че не съм, че съм излезнал от дома си без да се помоля. Винаги съм съжалявал. Затова нека да се молиме с вяра. Кажи, Мари. За сестра Цветанка от Лозен. Нека да се молим за сестра Цветанка. Мнозина от вас се знаят сигурно. В дружба има с едно бастунче. Много мила сестричка. Така, дали я познавате от Лозен? Нали сте от Лозен? Не, не, не. Май, не. Не я познавам. Ами тя ходи в православната църква там. Цветанка. Която е инвалид. Тя е вдовица, доколко знам. Да, тя е инвалид. Мъжа я биеше, беше някакъв полковник ли къв беше. Часовникар. Съсипаше от бой. Да, тя и как направи. И даже... Даже аз ходих и оставих. Не, не, не. Не, тя. Не. Добре. Ще се молим и за вас. Мая, после, оставаш после тук да се молим. Нали не бързо? Не. Добре. Други? Друг има ли? Йордан. А, Йордан не го оставам. Записане в книгата тук и се молим редовно за Йордан. Ние не сме редовни, ама вие тук са лучи. Добре, слава на Бога. Добре. Да се изправиме и да се молим. Хайде, се молим и... По-отделно за тия хора. Господи, ти ни предупреди да не мислим за утрешния ден, защото ти си промислил. И въпреки всичко, проблемите и нуждите на Твоя народ са много. Между нас сега за първ път идва Твоята рабиня Майя. Тя е повярвала, новородена, кръстена, но в своята радост не е преценила, че не може да гони, да връзва, да развързва от хора, които не са повярвали, защото ти си ни предупредил чрез словото си с тия 7 синове на Скева, които заповядаха на демона, който беше в обладание, в
В името на Исус, когато Павел проповядва, ви заповядвам. А демоните отговореха: Исуса знае и Павла познава. Молиме ти за Майя да я докоснеш, да я развържеш, да я освободиш. В незнанието си е преминала границата и оттисла от другата страна на бариерата и там са я нападнали и сега я атакуват нечисти духове. Ние те молим за нейното пълно и съвършено развързване и освобождаване и се радваме, че тя търси тебе, търси църквата, търси братята, търси сестрите. Господи, ние често забравяме за това предупреждение, не хвърлите бисерите на свинете и на псетата, защото като се обърнат, може и да ви разкъсат. И затова, поради нашето невнимание, често страдаме и обвиняваме дявола, обвиняваме човеците около нас, а ние сме виновни, защото сме били непослушни. Молиме те за сестра Майя за пълно развързване, освобождаване от всяко демонично насилие. Благослови не и целия и дом, мъже, дъщеря й, зети или сина й, не зная там, ти знаеш, внучето, благослови ги, защити ги, опази ги. Молиме те за Симеонка, за Елия, за Полина, за Наташа, за Севдалина. Господи, ти си сътворил тази щитовидна жлеза, от която се командват всички останали жлези. Ние не знаеме защо тези наши сестри имат проблеми с щитовидната, но ти знаеш и те молим да ги развърш и да ги изцериш. Молим и ти за Атанас, за Радослава, за Рачко, за Илия, за Мариана, за Иван, за Жана, за Славчо. Господи, тези хора имат проблеми. Туморни, ракови образования, левхимия. Молиме те да ги насочиш в правилния път, да се обърнат с всичкия си разум, с цялото си сърце и с всичките си сили към тебе, откъдето избора на живата вода. Молиме те, Господи, да разрушиш туморните образования, да смъмреш демона на рака и да ги освободиш, за да се слави името ти в живота на тия хора. Развържи ги, освободи ги и цари ги. Господи, молиме те за Йосиф в Израел. Господи, смили се за този човек. Той е изнервен, получил е инсул, лявата му страна е парализирана. Неговата сестра Хилда плаче по телефона. Иска аз да отида да му помогна. На кой съм аз? Какъв съм аз да му помогна? Ако ти не помогнеш. И затова ние те молиме ти да му помогнеш. Ти си Бог отблизо. Ти си Бог и отдалече. И затова сега докосни Йосиф с твоята прободена ръка там в Израел. Дай му сън, видение, откровение. Открий му се, Господи, покажи му. Покажи му откъде идва истината и изцерението и силата, защото е твоя силата за изцерението и тя е в твоята ръка. Изцери Йосиф, Господи. Развържи го, освободи го и зарадвай майка му и сестра му. Господи, помилвай ги. Не знаеме какво става с Адриан в Брюксел, но те молиме да го опазиш, да го изцериш и да го защитиш. Молиме ти за брат Методи и двете му дъщери, за да си имат собствен семейен бизнес и да не стават роби на други човеци, които да ги лъжат и да ги мамят. Благослови ги, Господи, и помилвай ги. Молиме ти за брат Димитър, свещеник в САЩ, разреши проблема с зъбите му, разреши и материалните му проблеми и цери го. Господи, мило за Йонка, ето тя изповяда греховете си, отстранила се от теб и сега я е сполетяла от това зло. А и всеки, който се отстрани от теб, ще бъде в това състояние. И словото ти е верно. Затова те молим и тя сега се обръща към теб
Помогни и с цялата си душа, всичкия си разум и с всичките си сили да се хвърли в краката ти, откъдето идва извора на благословението, освобождението и спасението. Милост за брат Светослав и цари го, дай му съвършено здраве на сърцето и всички органи в неговото тяло, благослови съпругата му и дечицата му. Господи, благослови! Милост за Хавина и роднините й в Англия, промисли за работа на баща й, промисли, Господи, и за майка й, да може да научи той английски език. Милост за Жана, Любомила, Боромира, Боримира, Ели, освободи ги от лакомството. Милост за Мария, Ива и Лидия, надари ги с чада. Молим те за Ради и цари разширените вени. Молим те за Иво и роднините в Бирмингам. Благослови ги, помилвай ги и спаси целия му дом и род, сестра му и близките му. Молим те за Виолета и цари крака и молим те за Стайко и цари крака му. Молим те за Лидия и цари крака й. Молим те, Господи, за Богина и цари крака на това момиче. Молим те за Красимир, Соня, Ели, Антония, Филип, Пепа за подходяща работа. Промисли за подходяща работа на тия брати и сестри. Молим те за Александър, Стамен, Цветелина, Ели, Соня, Вяра, Стоян, Радка, Дахил, Калина, Боряна, Румяна, Тодор, София, Евгений, Йонка, Георги, Стайко, Мартин, Мирослав, Надежден, Веселка, Димитър, Радостина, Андрей, Атанас, Мария и Филип за задомяване. Господи, благослови ги, ти си сватовник, моля те да ги сватосаш и те да си създадат семейства, за което мечтаят. Молим и те за Радослав, Емилия, Зарко и Димитър, роднините на сестра Мария, за спасително покаяние. Подари им го, Господи. Подари го, защото сами човеците не можем да се оправим. Молим и те за Емил, Николай, Илко, Людмил, Яна, Гоци, Калоян, спасително покаяние. Молим и те за Мариола, за изцеление и защита. И за защита на синовете Иван и Димитър. Молим и те за Еделко, Таня и Дебора в Италия за съвършено физическо и духовно здраве. Молим и те за Камодека, съпруга и дъщеря и в Италия, за съвършено физическо, духовно здраве и за благословение на целия дом. Молим и те за Стилияна, 12 годишна от аутизъм, Мария, 12 годишна, страхва невроза, развържи освободия и най-вече развържи майка и да се откаже от тия книги, в които има ирония по адрес на Исус и на майката на Исус. Молим и те за брат Петър, освободи го от мултиплената склероза. Регенерирай нервите, Господи, на краката му, за да може да ходи. Молим и те за сестра Здравка, премахни шума в ушите, освободи от немощ и цари бъбреците, и цари кръста, и дай съвършено здраве. Молим и те за Галавина, Господи, смъмри този демон на Паркинсон. Изцери тази сестра и помилва я. Господи, благодари ми ти за тази сестра, която ти благодари за чудната благодат, че много пъти си я благославил и си й помагал. Молим те, Господи, за всички тия сестри, които ти благодарят за милостта, която имаш към тех. Молим те за малката Бойка. Има вирусно заболяване, не знаем къде е, но те молим, Господи, да я изцериш, да умърпиш вирусите, да изцериш и да я възстановиш съвършено.
Молимите за покаянието, искреното покаяние, освобождане от цигарите на Николай и на сестра Цецка. Господи, докосни го. Молимите за Леница. Господи, подари здравословен, мирен сън. Аз съм свидетел на хора и царени от безсъни и те моля и нека тази сестра да бъде между и царените. Господи, една сестра те моли да й дадеш сили да може да пости повече. Сигурно това е по Твоята воля, но да не прекалява. Ние те молим и да й дадеш съвършено здраве. Молим и те за сестра Бонка, за сестра Цветанка от Бояна, за духовно обръщане на чедата й, дъщеря, син, внук и баща й. Помогни, Господи, освободи я от това нарушаване на равновесието, за да не пада и да се наранява. Пази я, Господи, слава да бъде името ти. Молим те за тези дрехи, които са донесени тук на Виктор Додов, 18 годишни мускулна дистрофия. Господи, само ти можеш да извършиш това дело и да го изцериш. Тодор и Радост Владимирови, брат и сестра, и двамата страдат от епилепсия. Милост, Господи, за Тодор и Радост. Милост за тия дечица, Господи. Тия деца, Господи, страшно е тая епилепсия. Господи, дай пълно покаяние на родителите, отричане от наследствено обременено. Милост, Господи, за Мартин. Проблем има множествена склероза, трудно подвижен. Смири се и за този човек и помилвай го, Мартин. Спаси го и цели го, Господи, сега те молиме да мине с Твоята прободен ръка от глава на глава, от сърце на сърце и да заповедаш на Твоите ангели да се докоснат до нас, за да бъдем и царени и благословени и запечатани за вечния живот. Господи, помилвай ни, моля Ти за брат Светослав, за съпругата му, за дечицата му, съвършено здраве и царение. Милост, Господи, за ония, които се надяват на Твоята помощ, материална, която не е без значение за техния живот, Господи, употреби хора, които са угодни на Теб, да помогнат за материалното снабдяване нуждите на Твоите чада. Молим те за България, да опазиш България от война, от природни бедствия, земетърси, градушки, наводнения и други природни бедствия. Пази земята на България, пази небето на България. Господи, ние те молим и за тия, които са в Министерството на просветата и аз вярвам, че това е от Тебе, че някои от тях там са обратни и са против вероучението. И ще искат тук в България да се налагат тия сатанински закони, да се женят гейове и лесбийки. Това да не бъде в България, Господи. Вразуми ги нашите управници, да не се съгласяват на тия гнусоти, за да не попадне народа ни под осъждение и да ни постигне това, което постигна Содом и Гомор. И пак те молиме, измети ги от Министерството на просветата такива, които са обратни, и които пречат на вероучение. Разкрий делата им! Разкрий
гнусните им дела, Господи, изобличи ги. Слава да бъде името ти, Господи. Ето, родителите пъшкат, бикат, негодуват. Още от първи клас на децата в учебниците, врачки, гадатели, магьосници, Господи, на това ли ще се научат българските деца? Молим те, Господи, тия престъпници, които осъкатяват българските деца, да ги изметеш от Министерството на просвета. Моля те да ги изметеш от там. И да поставиш там човеци, хора, възпитани, хора, които обичат своя народ, които обичат младежите и децата на България. Моля те да издигнеш такива учители и учителки, които да възпитават на ум и разум децата, за да израснат порядъчни хора, достойни синове и дъщери на този народ. Господи, молим те за Вършец, там да промислиш за църква, да промислиш, Господи, за проповедник, да промислиш за място, където да се събират Твоите деца и да се учат на Божието Слово. Господи, промисли за всяко село и Паланка и всеки град в България, да има място, където Твоите чада да се събират заедно с Теб, за да ги благославяш, за да им благославяш, да ни ръководиш, да ни помагаш. И сега те молим, Души Святи, изобличавай ни, утешавай ни, насърчавай ни и изцерявай ни чрез силата на изцерението в Исусовото име. Молим те, посети ни със силата си, Души Святи, изпълни ни с присъствието си. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Ето ни, изпълвай ни с присъствието си! Изпълвай ни със силата си, Господи! Слава Тебе! Благодарим и Ти, Господи! Ето, обещал си ни в последно време, ще изливаш Духа си на всяка твар. Последно време, изливай Духа си върху българския народ. Изливай Духа си върху християните, върху църквите в България. Изливай Духа си върху проповедници, пастири, свещеници, учители. Изливай Духа си върху децата на България. Слава да бъде името ти, алилуя. Всички нечестиви духове, зли духове, в името на Исус да напуснат училищата на България. И да отидат там, където Бог им определил място и да се върнат върху главите на магьосниците, върху главите на сатанистите, а децата на България да бъдат освободени. Отново и отново те молим за Майя. Господи, развържи и освободи и помилвай я. Мир и радост дай в душата й. Мир и радост в душата на Майя. Господи, благослови ни, помилвай ни, слава Тебе, молим те. Господи, насилите, бъди с нас и с нашите домове и с нашите родове. Ние те молим за нашите роднини, братовчеди, братовчетки, племенници, роднини на сестра Неджиме, внуците, правнуците. Молим те, Господи, за българи, за етнически турци, роми, арменци, и каквито и да има гагаузи тук в България, власи, Господи, привличай ги към себе си да бъдем едно стадо с един пастир. Алелуя! Алелуя! Господи, помогни да си помагаме православни, католици, протестанти с мир и любов и да не се хапеме ни други, но да си помагаме, Господи, слава Тебе! Благодарим Ти, благослови ни с нас и в нас остани, благослови домовете ни, благослови ни, Господи, помилвай ни, родовете ни. Господи, сега молим Те, Душе Святи, със силата на изцерението ми дни и с това събрание, и изцерявай, и премахвай главоболие, синузит, премахвай безсъние, премахвай гастрит, колит, язви, премахвай, Господи,
болест и в черния дроб, в жлъчката, в белия дроб. И царава и панкреаси, и царава и генитали. Молим те и царава и кости, и царава и стави. Молим те за Антуанета и цари краката. Господи да може да се движи. Молим те за Богина и цари крака. И цари тия сестри, които имаха проблеми с краката, и цари краката. Господи, помилвай ги да могат да ходят и да тичат. Слава Тебе! Молим те за брат Петър и цари краката му. Господи, тия, които са от множествена склероза, искрик, и цари краката им да могат да прославят името Ти. Молим те, Господи, за многото болни от душевни болести, от психични заболявания, от шизофрения и други болести. И цари ги, Господи. Молим те за брат Йордан и цари краката му. И цари говора му. И цари го, Господи, и помилвай го. И за брат Йордан Пещера и цари краката му да може да си ходи. Господи, помилвай Твоя народ. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Молим те, премахвай болки в стави кости, в гръбнака, молим те за здравка и цари гръбнака, и молим те за Панчо, за съвършено и царение на гръбначен стоп. Слава да бъде името Ти. Слава Тебе, и сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син на Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светлин и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Стария, и се възнесе на небесата, и се отясна на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има края. И Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца и Слава, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Айде, Панчо, моли се за Дърг. Отче святи и праведни,
Ти си един Бог в трелица и виждаш всичко. Виждаш нас немощните. Ние, които сега сме застанали пред Теб, се надяваме, че Ти ще изцериш тези болни, които имат вяра дрехите си пред Тебе. Изцери и нас самите, защото Амин. Ние страдаме от различни болести. Аз вярвам, Господи, че всичко това, което се случва, не е случайно. Да, Господи. Ще възрастиш вярата ни, ще ни дадеш сила да продължаваме да се молим и да уповаваме на Тебе, да, за да не изпадаме в тежки болести. Помогни на маловерните и страдащите, да, на тези, които сега боледуват по болничните легла и се надяват, обличайки тези дрехи, да бъдат изцерени. Амин. Насърчи ги, увеличи вярата им. Амин. Дай сила и на техните родственици. Амин. Въобще на всички, които вярват в Тебе, тук присъстващи и на близките им, дай вяра. Амин. Ние вярваме, че не само Алилуя. Физически, но и духовно ще бъдем изцерени. Продължаваме да вярваме, да се надяваме да идваме при Теб, защото знаем, че Ти си единственият и съвършеният изцерител и Господ. Амин. Амин. Така може да седнете. Благодаря, откровенията бъдат изповядани. Дали бързаче? Дали бързаче? Как? Ваше? Дали бързаче? Кажете, после тези. Така. Имам само едно видение, когато ви казва да бъдем посетени с сила и да бъдем интерени. Виждам покрай една бяла стена и драсната море с сини цветя. Обаче листата им са повече, отколкото цветчетата. Цветчетата са едни манички, но така и драснаха на височина. И за непослушанието там на министрите и на другите, така ми се дава едно изречение, че непослушанието е като магиосничество. Бих искал да ви покана, ако искат утре вечер от 7 вечерта в зала България има великен концерт, дворни хорове на евангелските църкви с ръководство на американския диригент Пол Риджуей. Там съм сложил плакат на таблото, ако желаете да повядете. Други? За Майя имаше благода. Да, не бой се, Майя. За Господ победа. Заради Господа си поревнувала, така, но трябва да взима. Защото видам през Лоезара, виждам вратата и много интересна панта, врата, част от вратата, така и много интересна панта, горната панта, тя обикновено горната панта носи. И после видях вратата е спомена, че е такива тъмни стари дъски. Оп, отваря се, затваря се. Това е скъпо, така е, като осветен е фантата горе, не знам защото. Тя носи врата на дома фанта, не може да решима, само на двойна лъжа не виждам. От парата е врати и тия сестри и Сатана атакува точно там. Щитовидната звезда, обмяна на веществата и така. За Йосиф, една аз имам така ламарина парица, да, празна, стара. Какво да кажем и тази ламарина парица? Това е юдейската религия и Страво казва, нашата религия е само днеска се яде това, утре се яде това. Те такива работи. Кога какво се яде? А тук го правят същите по телевизията. Примерно, сега аз не съм гледал, но се здравите обади. Щом ти и се ядо, той викаме се ядо, съм гаси ги там не ги случи.
говори се за възнесение Господне, дори спасно. На тоя ден Исус Христос се е възнесъл и почва. На тоя ден се берат билки, на тоя ден се ходи там по планините и се търкаят коли по билките, за да са здрави. Това няма да са здрави. Това са езически глупости, които се пропагандират от телевизия. Ти ги меш. И тя ми казва също, той е текст търли. На тая дата се яде това, на онова се яде онова. На тая дата се прави това и се прави онова. А това за покаяние, за грехове, за... Нема такова. И сега той държи сигурно като юдей, държи юдейската религия. Тя е една парица, стара парица, какво има там? Какво е закон? Дете водител да заведе човека при Исус, за да бъде спасен. А те си седат все при дете водители. Те си седат там в детската градина и това е положение. Ако не повярва, тя иска... И сега плащам ти, идва и Израел да му положиш ръце. Какво като му положиш? Той като не вярва, какво ще стане? Нищо, само ще изхарча пари. Има да стане, той трябва да повярва. Повете се за това Йосиф. Брат Димитър Кобичев казва, по-лесно е 100 мюсулмани да приемат Исус от толкова един еврей. Ели 100 безбожници да се обърнат толкова един еврей. Те си мислят, поне са най-праведните, понеже те са избрания народ и нямат нужда от Исус. Ама имат нужда. Така, по-натално. Искаш ли да се молим за тебе това, ако махнем да го махнем? Да. Искаш ли? Да, искам. А, то те кара така нещо отвътре да ръкомахнем. Ние говорихме с него и той вика не мога. Абе, и ама бе, но накратко за един-два тайн грях да се изповяда може ли са, които не ги знаете, те може би ще ми пречат по-нататък. И ще пречат на тези проблеми. Да, да. Първо, ако човек не знаете, аз съм твоя даш и аз съм Петър. Петър Ковачев се казвам, ти ще ми вика Пепи. Пепи? Да. Еми, нищо няма, това е, ти вика Пепи, един с Петър. Да, да. И на мене, като дете, ама дете ми вика Пепи. Първо, честно аз вярвам Бога и честно казано, освен в евангелско-протестантски църкви, съм ходил и дори и съвсем скоро до преминала седмица съм ходил в някои по-особени духовни общности в София. По-особени религиозни общности. Мисля, ти е по-особени. Казвам, примерно, може би ще се учуи и при Бахайка съм ходил и в Бахала и Кришна съзнание съм чужди и в църквата на Мун съм ходил. И на Мун, ама не съм толкова чувал, че ще го оставят медиите. Че ти го се убих, но не проведи си ми, защото ми казвам. А при мормоните години? При мормоните много дават, в Мехров имах членство в Бурновска на църква, в всяка съществуваща религия, вие на много неща, сатанистите не. Естествено съм против сатанизма, против злото. Против магиологията му съм. Ама че така, мулки съзнания не са ми чужди, не са ми против. Признавам си. Са ти против, а при дановищите ходили? Не съм възприял тяко учение, не съм изучал. Учението казвам, ходил съм няма преди да слушам просто. Здравейте! Здравейте!
Къде скачаш така и ръкомахно? Къде? В някакви по-харизматични е важно да го не става в лица. А, харизматични. Това ли ми харизматични, за да ръкомахно? Естествено, не само това, а харизматично, като ви гръзка зуба харизма, по която начава изнашва и милитар, и къде тега се проявяват в лапоните, да може там и изцеление става, в какви харизматичка се бива, а не е въпрос, се преминува това поколение на централна лека. Например, това поколение, кой ще там? Там не ходя редовно. Ама си ходил? Ходил съм, ама лошо няма. Все пак там папато плавен, соло плавен папато. Ама там танцуваш ли? Танцуваш се през определен период. И ръкопляскане, колко може? Да. И как се се явиш ти пред Бога да станеш там и да му ръкомахаш на Бога? И пред Бога са той мирно и много тихо. Да. Ти представаш ли си Бог, горец на целане, ти му ръкомахаш на Бога? Нали? Разбираш? Да. А ти семен ли? Не. Никога не съм бил женен. А, е, мол, защо не те ожени? Той мол ги жени. Да. Но там въобще нямам членство. Просто някакво обиколек посетител съм. А къде имаш членство? Къде е членство? Членство, честно да си кажа, имам бахайска членска карта, и то бахайка признам всички религии и всички пророци. А кой е бахай, знаеш? И то бахалва правило се казва. Значи бахалва, те вярват, че бахалва е поредния месия, дошъл на земята. Шести научи учение. И това обучение е попрекано до Фатимо на новия етап на развитието. Какво значи новия месия? Нема 100 месии, има само един месия. Но новия е правил от Бога човек. Петре! Аз навсякъде, навсякъде открия хубави неща. И тук ми харесва, и тук вижда хубави неща, ето, за това идвам. И при Баха има хубави неща. Да. Знаеш ли какво е в главата ти? Кажете, вие го прецените. Турлюговет, човек, знаеш. Това са от различни религии си натрупал и не може, трябва. Трябва да знаеш, че си попаднал под проклятие. Сега ще прочета нещо. Ами, сега ти неща, които ви изпоявах, вие казвате, не попадал съм под проклятие. Да. А до сега няма възможност да се видя ляво през Божи кръвчи. Благодаря. Може се, ако се покаеш и... Сега ви казвам благодаря. И ако очистиш сърцето си от всичките тия заблуди. Защото аз са заблуди и ти трябва да се очистиш. Ако не се очистиш, ще чака страшно осъждение. Слушай какво те чака тук. Слушам внимателно. Внимателно. Не, че има друго благовестие, но има някои, които ви смущават и искат да изопачат благовестието Христово. Но, ако дори ние или ангел от небето ви благовества нещо по-друго от това, що ние ви благовествахме, а анатема да бъде. Както по-горе казахме, и сега пак казвам, който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, а анатема да бъде. Оние човеци, които ти проповядват за друг месия, защото има още месия, има един Висарион в Русия, нали Петър Дънов е месия и така нататък. Всички тия хора са под анатема. Анатема значи отлъчен за вечността от Бога. Отлъчен! Петре, ако не се откажеш от тия заблуди, да очистиш сърцето си от тия заблуди, ти си под проклятие. И ще се събудиш в ада. Това е истина. Кришна съзнание.
Какво е това Кришна създаде? Нали, знам, че ми кажеш, нали, че се преродиш в Бог, ще станеш Бог. Кога станеш Бог, тела ми се обади. Да, 700 пъти, 700 пъти на ден да викаш Харе Кришна. Е, какво? Иго не го практикувам. Вече не го практикувам. Не го практикувам. Ама практикувал ли си го? Точно, аз да пея мантрата, Харе Кришна, Рамам, не. Просто слушал техни лекции, техни песни. Техните лекции те отклоняват от Евангелието и те вкарат под проклятие. Разбираш ли какво става? Ето ти състоянието, какво ти. Защото ти от любопитство, много си любознателен, искаш да знаеш, искаш да отидеш да видиш. Ама ето резултата, попадаш под проклятие. Който проповядва нещо по-друго, а ти го проповядаш. Бахай. Бахай какво е направил Бахай? Нищо не е. Умрел и там са му направили, нали знаеш? В Иран има мавзолей, като на Георги Димитров. И бахейстите от тук ходят там да му се кланят. А той е умрел. Да. Една мумия, там ходят и му се кланят. И какво ще им направи бахай, той е умрел. А Исус е жив. Това е разлика. Данов е умрел, а Исус е жив. Това е истина. Сега, кришнарите ги учат да повтарят по цел ден Харе Кришна, защото може внезапно да умрат и ако в момента изговорят Кришна, стават богове. Ако пък изговорят котка, в момента, когато умират, се превръщат котче. Ако изговорят куче и си помислят за куче, стават на куче. Ако изговори крава, става на крава. Е това учение, това вие харесва ли това? Е, да, ама такива книги разнасят и София, Харе Кришна, Харе Кришна. Какво Харе Кришна? Нещо ти гранят така. Аз съм гледал филм по руската телевизия за Кришна. Да. И едно момче убил православен свещеник в Русия. И го видят в затвора, то си че чумчето не е. Кой го направи? Кришна го направи. А, така. Не съм аз, Кришна го направи. Аз до фанатизъм не съм. Ето докъде си стигнал тия лекция. Сега виждате ли, като ви говорим, нямате работата. Нямате. Имате, може да ходите всяка евангелска църква, православна и католическа, които проповядват Евангелието и се държат за това Божие Слово. Това е талона. Отклонението от тука се нарича ерес. А еретиците няма да влезат в небешко царство. Вие чухте какво казва апостол Павел. Няма, те са под анатема. Те са под анатема и хората от любопитство. Сега тук дойдоха две момичета от мормоните, нали, и аз като посегна камена, тя падна там в столовете, се строполи. Викам, защо ходите при мормоните? Ами, защото те са много хубави момчета, вика с бели риски, американчета и може да се оженим за някой от тях. Ма те не могат да се оженят. Те са ги инструктирали в Америка никой да не се жени тук в България. Оженили се, веднага го изтеглят и го изфърлят от секта. Освен това, мормоните може да имат до 10 жени. До 10 жени. Какво е това? Къде го това? И сега, ами там можеше да се ожени. И сега като дойдоха тия две сестрички, тук ги питам, защо сте дошли сега при нас? Еми, защото вика, едната имаше видение. Пастира вика седи на авона и държи две грамадни змии. И змиите съскат срещу народ. И тя се оплашила и вика, тук има нещо гнило. Еми, има гнило. Нямате работа там. Те изобачават писанията, подиграват се със Святия Дух, подиграват се с Исус. Некога си Бог бил човек като нас, Бог Отец. Е такива фантасмагори. И ходите да слушате тия лъжи. И като слушате лъжите, дойдоха тук обладани. Вече не стъпиха. Паднаха тук в столовете. Ама вика те там при мормоните след всяка лекция има ика и такава вечера, има и обяд. И вечера и обяд дават хората. Е, ама народа казва, нема безплатен обяд. Отиваш там за обяд и си даваш душата. И плащаш с душата. Затова, брат Петре, бягай!
За душата си. Спасявай душата си. Благодаря за поезия съвет. Моля? Благодаря за поезия съвет. А има ли друго да изповядаш? Само това, дето си ходил по тия. Друго няма какво да изповядаш. Сега аз ще помоля, когато се молим там, да се вслушваш в хората, които се молят. Ни да бързаш напред, ни да повтараш отзад. Също и за тебе се отнася. Същото се отнася и за тебе. Дома се моли ти на език колко искаш. Сега, когато се говори символа на вярата, ако не можеш да си в... Как да не можеш? Ще се вслушваш и тихичко. Защото ти около тебе ги объркваш. Нали, един казва, вярвам и ти след него вярвам. Или бързаш напред. Или бързаш, или изоставаш. Абе, слушайте се, същото е и с песните. Имаше една сестра, милата, не знам дали е жива. Нина, жива ли е? Нина. Сестра Нина. Почина. Починала е милата. Царство е небесно, много милата. Обаче, като почваме песни, тя или е напред, или е назад. И Бранков и прави за вода, бе, моля ти се, бе, сестра, ми не мога, не мога. И ти си сега, напред. Хората, бързаш напред, вярвам, ми слушайте се, бе. Слушайте се. Ало. Добър ден. Кой са ваш? Да? Ако некој човек на тебе ти е духовен отец и те въвел във вярата и да му кажеш, отец, нема да сгрешиш, но не може ние да изопачаваме думите на Исус и сега да наричаме тоя отец и он е учител, той казва, ние не може да отстъпим от това. Един е вашия отец на небесата, един е вашия учител, Господ Исус Христос. Не можем и да ги наричаме. Учителят. Кой е то учител? Дъно. Какъв е дъно? Бог ли е това? Не може. Не може. Затова и мен ме наричат, обаждат ми се, отец Петре, бе, какъв отец съм ти аз на тебе? Не съм ти отец, аз съм ти брат. Брат Петре, здравей. Брат Петре, имаш ли някакъв проблем към мен? Нали, да ти кажа нещо или да ме питаш някой въпрос. Не можем тия думи, които, макар че Библията има, апостол Павел нарича отци, отците на вярата. Кои сте отци на вярата? Авраам, Исак, Яков, нали, това са отците на вярата. Бащи на вярата. Но един е вашия небесен отец и това е Бог. Ами да, господин свещеник. Добре. Или господин пастирю, или ако си християнин, брат пастир. Брат пастир. Добре. Християнин си? Да, добре. Еми, малко ще ти е неудобно, защото ще те погледнат на криво, но когато всеки, който иска точно да изпълнява словото, другите го гледат на криво. Така е. Да, добре, добре. Господ. Така, въпросът е, можем ли да наричаме свещеника отец? Не. Можем ли? Ама Исус казва, че не трябва да го наричаме отец, а да го наричаме брат. Обаче те не наричат християните, миряните братя, а господин Петър Вел. Господин Петър, какво си господин? Еми, аз ще му кажа тогава, господин свещеник, той се сърди. Сега, там ми се сърди, там един свещеник, че не съм му целунал ръка. Ами, ако искам, ще му целуна. Ако ми е приятен, ще го целуна и по челото, и по бузите, и по ръцете. Ама ако нещо не одобрявам в него, защо трябва му целуна ръка и да го целува? Ами, това е етикеция, такъв обичай има. Ами той има обичай, ама той обичай ли учи на лицемерие? Учи ни на фалшиви работи, на фалшиви. Добре, аз целувам ръце на свещеници, владици, патриарци. Е, не съм целувал ръката на патриарха, но
Ако се среща с него, ще му цело на ръка. Нема нищо страшно. Едно време, когато бех дете, си целуваше ръка на всеки по-голям от тебе. Когато срещнеш един учител, му целуваш ръка. Когато срещнеш леля ти, чичо ти, баба ти или някой друг, му целуваш ръка. Така беше, така сме учени като деца на село. И като видя леля ми, целува ми ръка. Или видя някой учител, му целувам ръка. Или някой по-голям от тебе, нали му целуваш ръка. А пък да не кажем, че мъжете масово целуваха ръце на дамите. Нали, като се запознават или дойде някой в някой дом, целуват ръце на дамите. Така целуват им ръце. Това е знак на уважение. Знак на уважение, а па той, който целува ръка, се смирява. Това е знак на смирение, че се смиряваш. И Бог те благославя. Нема нищо страшно в това. Но когато е на сила и знаеш, че този човек, дето беше казал там, този какъв беше игумена на полковник Илиев, Чадо, аз съм от службите и съм по-голем чин от теб, не ми целувай ръка. Трябва да му отдадеш честно така. Разбрахте ли? Добре, да завършим. Във връзката с висшето образование някаква черна джанта. Моля? За Министерството на образованието е една черна джанта. И сега. Какво висшето образование? Тук има едни дрехи да ги вземете, защото така ги оставят и после. Ела по-напред. Нищо не разбрах за висшето образование. Ами някаква черна джанта. За Министерството на образованието е някаква черна цяло. Черна? Да. Ама какво виждаш? Ми черна чанта. Черна чанта. Ама мъжка ли не? Има скрити грехове в тази черна чанта. А за другото, за този Петър, за множествена склероза. Да. Ами иначе целият е в бяло, но главата е черна. Целият бяло, очистен от греховете, но в главата има черни мисли. Може би негативните мисли, че няма да бъде царен, че не може да бъде, е такива поминават без глави. Има такова нещо. Ето верно е, виждате ли? И питате ми, защо ги пускате да казват видение? Ето го видението. Очистен е в кръвта на Исус, простени са му греховете, но в главата му дявола му сервира. Нема да оздравееш, ти си грешник, ти си ми грешник, Исус за това дойде, за грешниците. Той не е дошъл за светците, дошъл е за грешните. Така че да не го лъже лукавия, това, което е било, той го е изповядал, очистил, изфърлил и така Господ да бъде с всички нас. Има ли друго някакво откровение? Няма. Да се изправи. Hallelujah.
сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ви. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на това място. Амин. В този град. Амин. В цялата ни страна. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Часа. Има тук богослужение. Във вторник от 6 часа вечерта, в събота от 10 часа сутрешно и от 2 часа следобед отново. Амин.